31. Илюзията, почитаема публика, върви в крачка с техническия прогрес. Часовниковите механизми, магнитите и барутът се използват в представления от самото начало на масовото им производство и дори преди това. Великият илюзионист Робер Худен използвал електрически кружки в фокусите си, преди Томас Едисън да усъвършенства изобретението си. Скоро след създаването на огнестрелните оръжия илюзионистите започнали да ги използват. Най-популярен и най-вълнуващ от тези номера е оня, при който асистентът стреля срещу илюзиониста, а той трябва да улови куршума с ръка или с устата си. Този трик бил много разпространен в цяла Европа и претърпял много вариации, с използване на няколко пистолета и на доброволци от публиката, които да стрелят по изпълнителя. И така, следващият номер в нашата програма е създаден от Уилям Елсуърт Робинсън, световно известен илюзионист от далечното минало, който се представил като китаец под псевдонима Чун Линсу. Той спечелил славата си именно с трика с улавяне на куршуми. Съществуват много методи за убеждаване на публиката в автентичността на трика. Някои по-смели илюзионисти използват истински пистолети и куршуми и след като ги покажат на зрителите, тайно сменят истинския пълнител с празен. Фокусниците от индиански произход през 19 век използвали истински пистолети, но куршумите им били от глина, оцветена с сребриста боя. Елсуърт предпочитал предварително подготвени двуцевки с цевно зареждане. В едната цев се слагал истински куршум, но той не можел да бъде изстрелян. Пушката имала скрита зарядна камера, в която предварително се слагал халосен патрон. О, почитаема публика, нима виждам загриженост по лицата ви? Нима си мислите, че съм ви издал челъма, както се изразяваме в бранша? Аз ви разказах как действа трикът на Робинсън, какъв е бил неговият метод. Добре тогава, къде е тръпката в нашия номер? Къде е мистерията? Така, на 23 март 1918 година, в апогея на представлението, асистентът на Робинсън насочил два мускета към илюзиониста и стрелял. Илюзионистът се хванал за гърдите и паднал на сцената. Скоро издъхнал. Оказало се, че в истинската цев на едно от оръжията бил сипан барут и дори възпламеняването на халосния патрон било достатъчно за изстрелването на куршума. Виждате един от най-вълнуващите моменти в нашата професия, почитаема публика. Дори илюзионистът не знае изхода на собственото си представление. Звезда, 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 с униформа на пиколо, подобна на носените от персонала на Лана Мармс в Манхатън, Малерик мина по коридора на 15-тия етаж на хотела. Носеше тежък поднос с куполообразен похлупак и ваза с огромно червено лале. Всичко в него беше в хармония с обстановката, така че да не събуди подозрения. Самият Малерик имаше вид на услужлив пиколо. Свеждаше скромно поглед, когато се разминаваше с някого, усмихваше се любезно и пристъпваше леко. Само едно го отличаваше от другите пикола в Ланам, под металния поднос имаше не чиния с яйца на очи или сандвич, а инструменти за отваряне на ключалки и зареден автоматичен пистолет Берета с наподобяващ салам заглушител. Харесва ли ви нашият хотел? Попита той една двойка. Да, харесвал и ми те му пожелаха приятен ден. Той продължи, като кимаше и се усмихваше на малкото гости, прибиращи се по стаите си след обяда или излизащи да разглеждат забележителности в приятния пролетен следобед. Мина покрай един прозорец, през който се виждаше Сентрал парк. Почуди се какво ли става в момента под белия купол на Сирк Фантастик, към който бе насочил вниманието на полицията с уликите, оставени на местата на убийствата. Или по-скоро беше отклонил вниманието им натам. Разсредоточаването е ключът към успеха на всеки фокус, а никой не беше толкова способен в това отношение, колкото Малерик, човека с милион лица, мъжа, който умееше да изниква от нищото и да изчезва като пламъка на духната свещичка. Мъжът, който сам караше себе си да изчезне. Полицията сигурно усилено търсеше бензинова бомба, защото очакваха циркът да се взриви всеки момент. Бомба обаче нямаше, за хилядите хора в цирка не съществуваше никаква опасност, освен риска да се изпотъпчат в безумната си паника. В дъното на коридора Малерик погледна назад и се увери, че е сам. Бързо остави подноса на земята пред една врата и вдигна похлупака. Прибра пистолета в затварящия се с цип джоб на униформата си. Взе една отвертка, останалите сложи в джоба си.
Бързо развинти металната релса, позволяваща на прозореца да се отвори само на няколко сантиметра. Хората използват всяка възможност да се самоубият и го вдигна. Внимателно прибра отвертката в джоба си и затвори ципа. Излезе безшумно на перваза, на 50 метра над земята. Первазът беше широк 50 сантиметра. Макар че бе изпълнявал съвсем малко акробатически номера, Малерик имаше отлично чувство за равновесие. Запристъпя по тесния каменен ръб с лекотата, с която вървеше по улицата. След 5 метра стигна до ъгъла на хотела и спря, загледа се към съседната сграда. Това беше жилищна постройка, обърната към източна 75-та, нямаше первази, но имаше аварийна стълба на 2 метра от сегашното му място. Малерик хвърли малка кука към ръждясалата стълба и завърза въже около кръста си. Сетне скочи над бездънната пропаст. Приземи се на самата площадка на аварийния изход на крака, като котка. Развърза въжето, изкачи се 2 етажа по-нагоре и спря до един прозорец на 17-тия етаж. Надникна вътре. Коридорът беше празен. Той остави пистолета и кесийката с инструменти на перваза и смъкна униформата на Пиколо с едно движение. Остана по обикновен сив костюм, с бяла риза и вратовръзка. Закрепи пистолета на колана си и отново използва инструментите, за да отвори прозореца. Прескочи вътре. Остана неподвижен за момент, за да си поеме въздух. Сетне тръгна по коридора към избрания апартамент. Спря до вратата, коленичи и отново извади инструментите. За 3 секунди отвори ключалката. След още 5, резето. Открехна вратата само толкова, колкото да види пантите, сетне им капна малко машинно масло, за да не скърцат. След броени секунди вече беше в дългия, тъмен коридор на апартамента. Бавно затвори вратата. Огледа се. На стената имаше няколко репродукции на Салвадор Дали, семейни снимки и най-впечатляващото, нескопосана детска рисунка на Нью-Йорк с водни бои. Отдолу беше написано името на художничката, Криси. До вратата имаше ефтина масичка, под единия и крак бе пъхната нагъната хартийка. Въгъла на коридора стоеше с каса с счупен автомат. Тапетите бяха стари и мръсни. Малерик се ориентира по звука от телевизора в хола, сетне се вмъкна в една странична стайчка, чието основно обзавеждане се състоеше от детско пиано. Върху него стоеше отворен учебник, също носещ името Криси. Малерик имаше съвсем общи познания по музика, но когато разгърна учебника, забеляза, че произведението е доста трудно. Реши, че макар и да не ставаше за художничка, момичето сигурно бе талантлива млада музикантка, Кристин Грейди, дъщерята на заместник областния прокурор на Ню Йорк Чарлз Грейди. Този дом беше негов. А Малерик беше получил 100 000 долара, за да го убие. Звезда, звезда, звезда. Амелия Сакс седеше на тревата пред цирка с присвити очи, десният и бъбрек пулсираше от болка. Беше спасила десетки души от смачкване и сега се бе оттеглила в страни, за да си поеме въздух. От огромното, плющящо на вятъра черно-бяло знаме отгоре я наблюдаваше Арлекин. Предишния ден и се беше видял зловещ, но сега, след паниката причинена от него, изглеждаше отвратителен и грозен. Тя не беше паднала, коляното и обувката, които я бяха ударили, принадлежаха на някакъв мъж, решил да пропълзи по главите на останалите, за да ги изпревари на изхода. Гърбът, гърдите и лицето още я боляха. Седеше тук вече 15 минути, изтощена и замаяна, отчасти от притискането, отчасти от ужасяващата клаустрофобия. Тя по принцип издържаше да стои в малки стаи, дори в асансьори. Когато не беше в състояние да се движи обаче, започваше да й се повдига и тя изпадаше в паника. Ранените получаваха първа помощ. Нямаше сериозни травми, главно навяхвания и ожулвания. Няколко изкълчвания, една счупена ръка. Тълпата, повлякла Сакс, се бе изсипала през южния изход на цирка. Навън полицайката падна на колене и побърза да изпълзи в страни от множеството. Вече излезли от помещението с бомбата, зрителите се превърнаха в добри самаряни и се захванаха да помагат на пострадалите. Тя махна на един полицай от сапьорния отряд и просната на тревата, му показа значката си и му каза за покрития с платнище предмет близо до южния изход. Той влезе заедно с колегите си под купола. Сетне музиката вътре спря и Едуард Кадески излезе. Като гледаха как сапьорите се залавят за работа, някои от публиката си дадоха сметка, че наистина има опасност и че с досетливостта си Кадески ги е спасил от много по-сериозна паника. Посрещнаха го с ръкопляскания и той кимна скромно.
Други от зрителите, Ренен и не бяха толкова благосклонни, мръщеха се и искаха да знаят какво е станало, дори се оплакваха, че е можело да се организира по-добре евакуацията. Междувременно сапьорите и десетина пожарникари претърсиха цирка и не откриха никакво взривно устройство. Под платнището се оказа, че имало кашони с туалетна хартия. Полицията започна да претърсва фургоните и камионите на цирка, но и там не се намери нищо. Сакс се намръщи. Нима бяха сгрешили? Как беше възможно? Уликите бяха толкова ясни. Райм имаше навик да прави смели предположения и понякога грешеше. Но в случая с фокусника уликите се допълваха и ясно сочеха към цирка. Дали Райм бе научил вече, че не са намерили бомба? Тя се надигна несигурно и се зае да търси радиостанция, за да се обади. Нейната лежеше счупена близо до изхода, за щастие това бе единствената жертва. Звезда, звезда, звезда. Малерик излезе тихо от музикалния кабинет в апартамента на Чарлз Грейди и спря в коридора. Заслуша се в гласовете, идващи от към хола и кухнята. Питаше се дали е опасно. Беше се погрижил да намали риска бодигардовете на Грейди да се оплашат и да го застрелят. При срещата в Бедфорд Джънкшън преди две седмици с Джеди Барнс и другите членове на въоръжената група той бе предложил някой друг да направи опит за покушение, преди него. Изборът за изкупителна жертва се падна на един извратен свещеник от Кантон Фолс. Барнс имаше как да принуди Ралф Суенсън да им съдейства, но му нямаше пълно доверие. Затова след бягството си край река Харлем предишния ден Малерик се беше преоблякал като чистач и бе проследил отчето до училището, просто да се увери, че няма да се огъне в последната минута. Според плана на Малерик Суенсън задължително трябваше да се провали, Барнс му беше дал повреден пистолет. Залавянето на един атентатор би трябвало да притъпи вниманието на охранителите и сега те да са по-малко склонни да стрелят по втория извършител. Е, поне на теория беше така. Малерик мина безшумно покрай още няколко лоши картини, покрай още няколко семейни снимки, покрай купчина с писания последни броеве на Vogue и New Yorker, покрай имитации на антикварни вещи, които Грейди явно смяташе да подреди из жилището си, но за сега само свидетелстваха, че денят просто не е достатъчно дълъг, за да успее да свърши всичко. Малерик знаеше разположението на стаите в апартамента. Беше идвал веднъж за кратко, предрешен като служител от поддръжката на блока, но тогава си беше набелязал само в общи линии възможностите за бягство. Не бе отделил достатъчно време за по-интимни подробности от живота на прокурора. Сега разглеждаше с интерес дипломите на Грейди и жена му, която бе адвокатка, снимките на роднини и рисунките на дъщеря им, с които можеше да се напълни цяла галерия. Малерик си спомни срещата с Барнс и приятелите му в Риверсайтин. Между бандитите бе избухнал разгорещен спор дали да убие и съпругата и дъщерята на прокурора. В плана на Малерик жертването на свещеника имаше смисъл. Но защо да убива и семейството на Грейди? Той зададе този въпрос, докато дъвчеше превъзходното плешко. Добър въпрос, господин Уир, отвърна Джеди Барнс. Отговорът ми е просто така. Малерик кимна замислено, не беше свикнал да се съгласява лесно, нито с публиката, нито с колегите си. Е, за мен не е проблем да ги убия, обясни, но няма ли повече смисъл да ги оставя живи, освен ако не представляват заплаха, например, да ме разпознаят? Или, да речем, ако момичето се опита да извика полиция? Вероятно не всички ваши хора одобряват убийствата на жени и малки деца. Е, вие сте главният изпълнител, господин Уир. Правете каквото сметнете за добре, отвърна Барнс, леко недоволен от мисълта за такова милосърдие. Сега Малерик спря пред хола на Грейди и си закачи фалшива полицейска значка. Погледна се в старото олющено огледало. Да, той изглеждаше готов за ролята си, като детектив, дошъл да защити прокурора от убийците. Пое си дълбоко въздух. Успокои се. А сега, почитаема публика, прожекторите светят, завесата се вдига. Истинското представление започва. С небрежно отпуснати ръце Малерик зави зад ъгъла на коридора и влезе в хола. 32. Здравейте, как е? Попита мъжът с сивия костюм. Луис Мартинес, дебел и кротък детектив от екипа на Роланд Бел, се сепна. Той седеше пред телевизора с неделния брой на Нью Йорк Таймс в скута си. Човече, как ме стресна! Той кимна за поздрав, погледна значката и служебната карта на новодошлия и се взря в лицето му. Ти ли си новата смяна? Да. Как влезе? Ключ ли имаш?
От централното ми дадоха. Новодошлият говореше хрипливо, сякаш е настинал. Късметлия, измърмори Луис. Ние имаме общ. Гадост. Къде е господин Грейди? В кухнята. С жена си и Криси. Защо подрани? Де да знам. Аз само изпълнявам заповеди. В толкова часа ми казаха да дойда. Всички сме така, съгласи се Луис, сетне добави намръщено, не си ми познат. Казвам се Джо Дейвид. Обикновено работя в Бруклин. Луис кимна. Да, и аз там съм започнал. В 70-ти. Това е първата ми смяна тук. Като телохранител имам предвид. По телевизията вървеше някаква гръмогласна реклама. Извинявай, не те чух, каза Луис. Казваш, първа смяна, а? Да. Добре. И май ще ти е последната. Луис хвърли вестника и скочи от креслото. Извади с плавно движение пистолета си и го насочи към Ери Куир. Макар по принцип да не повишаваше глас, сега той закрещя в микрофона си. Тук е. В хола. Другите двама полицай, които чакаха в кухнята, детектив Бел и дебелият лейтенант Селито, нахълтаха. Сграбчиха Уир за ръцете и измъкнаха пистолета от колана му. Легни. Веднага. Кресна Селито и допря оръжието до главата на престъпника. Какво изражение само? Помисли си Луис. В кариерата си беше виждал много изненадани престъпници, но този човек можеше да вземе първа награда. Едва си поемаше въздух. Бе загубил способността да говори. Откъде, по дяволите, се появи? Попита задъхано Селито. Бел просто поклати удивено глава. Докато Луис слагаше два чифта белезници на ръцете на престъпника, Селито се наведе над него. Сам ли си? Имаш ли съучастници? Не. Не ни бодалкай. Ръцете ми, причинявате ми болка. Изписка арестантът. Има ли друг с теб? Не, не, кълна се. Селито заговори по радиостанцията си. О, небеса! Той проникна в апартамента. Нямам представа как. Двама униформени полицай, които се бяха крили зад асансьора, нахълтаха в стаята. Изглежда, е прескочил през прозореца, каза единият. От към аварийната стълба. Прескочил си от Ланам, а? Не се сдържа Бел. Уир не каза нищо, но това беше най-вероятният отговор. Бяха оставили полицай в уличката между хотела и блока на Грейди и по покривите на двете сгради. Никой обаче не се беше досетил, че може да мине по перваза и да скочи на аварийната стълба. Няма ли други? Обърна се Бел към подчинените си. Не. Изглежда, е сам. Селито си сложи гумени ръкавици и претърси арестанта. Намери инструменти за проникване с взлом и различни фокуснически принадлежности. Най-странни бяха каучуковите накрайници, залепени здраво за пръстите му. Селито ги смъкна и ги прибра в едно найлоново пликче. Ако не беше толкова напечено, наемен убиец беше проникнал в апартамента, който охраняваха, 10-те изкуствени пръста в пликчето вероятно биха представлявали смешна гледка. Детективите огледаха пленника си. Уир беше мускулест и в отлична физическа форма въпреки сериозните поражения от обгарянето, белезите на шията и лицето му бяха големи. Някакви документи? Попита Бел. Селито поклати глава. Фалшива полицейска карта. Уир хвърли поглед към кухнята. О, семейство Грейди не са тук, обясни Бел, сякаш беше близо до ума. Арестантът затвори очи и отпусна глава на килима. Как? Как разбрахте? Главният виновник иска да ти отговори лично, отвърна Селито. Хайде, да тръгваме. Звезда, звезда, звезда. Линкълн Райм погледна окования с белезници убиец, застанал на прага на лабораторията, и каза. Добре дошъл отново. Ама. Огънят. Престъпникът погледна удивено към стълбището за горния етаж. Съжалявам, че развалихме представлението ти, рече хладно Райм. Явно наистина не можеш да избягаш от мен, а, Уир? Вече не се казвам така. Изсъска мъжът. Сменил си си името. Уир поклати глава. Официално не. Уир обаче беше името ми преди. Сега се наричам по друг начин. Райм си спомни думите на Тери Добинс, че пожарът е убил предишната самоличност на Уир и го е превърнал в друг човек. Убиецът плъзна поглед по неподвижното тяло на Райм. Ти ме разбираш, нали? Сигурно и на теб ти се иска да забравиш миналото си и да станеш друг човек. Как се наричаш сега? Това име е известно само на мен и публиката ми. А, да, неговата почитаема публика. Уир изглеждаше уплашен и унизен.
Носеше сив костюм, ръцете му бяха стегнати с два чифта белезници. Вече нямаше перука, истинската му коса беше буйна, гъста и руса. На дневната светлина белезите му се виждаха по-ясно, бяха сериозни. «Как ме намерихте?» попита хрипливо той. «Аз ви насочих. Към цирка. Така беше. Когато заловеше някой престъпник, настроението на Райм се подобряваше и той ставаше приказлив. Искаш да кажеш, че ни отклони към цирка. Виж, разгледах внимателно всички улики и реших, че целият случай е прекалено лесен. Лесен ли? Изненада се престъпникът и се закашля. Криминологията различава два вида улики. Едните са оставени неволно от престъпника, а другите са подхвърлени. Оставени нарочно с цел да ни заблудят. След като всички се втурнаха да търсят запалителни бомби в цирка, ме обхвана предчувствие, че част от уликите са подхвърлени. Изглеждаха прекалено лесни за тълкуване. Обувките, оставени в апартамента на втората жертва, носеха пръст, кучешки косми и растителни остатъци, водещи към Централ парк. Хрумна ми, че един хитър престъпник би могъл да остави тези улики, за да ни насочи на лъжлива следа. А и всички тези приказки за огъня, когато ме посети с нощи. Райм погледна към Кара. Словесно разсредоточаване, нали? Уиро гледа младата жена от глава до пети. Да, отвърна тя и започна да сипва захар в кафето си. Ама аз се опитах да те убия, изхриптя той. Ако съм ти казал всички тези неща, за да те заблудя, трябваше да те оставя жив. Райм се изсмя. Изобщо не си искал да ме убиваш. Не си имал такова намерение. Искал си да повярвам на думите ти. Още щом си излязъл от къщата ми, си се обадил на пожарната от уличен телефон. Проверихме в телефонната централа. Мъжът, който им позвонил, твърдял, че вижда пламъците от телефонната будка, в която се намира. Само че тя е задъгъла. Оттам няма видимост към моята стая. Между другото, Том провери лично. Благодаря ти, Том, провикна се Райм към болногледача, който минаваше пред вратата. Моля, отвърна небрежно младият мъж. Уир затвори очи и поклати глава, явно едва сега осъзнаваше грешката си. Райм присви очи и се вгледа в дъската с уликите. Всички жертви са имали работа или интереси, свързани с цирка, музика, гримьорство, езда. И бяха убити по подобие на известни илюзионни номера. Ако обаче целта ти беше да унищожиш Кадески, ти щеше да ни отклониш от цирк Фантастик, не да ни водиш към него. Следователно искаше да ни отвлечеш вниманието от нещо друго. Какво? Отново погледнах уликите. На третото место престъпление, край реката, ние те изненадахме. Не ти дадохме време да вземеш якето си с журналистическия пропуск и хотелската карта в джоба. Следователно те не са подхвърлени улики. Би трябвало да имат някаква връзка с онова, което беше замислил. Хотелската карта би могла да е от един от три хотела. Името Лана Мармс звучеше познато на детектив Бел и той провери в бележника си. Оказа се, че с Чарлз Грейди са пили кафе и са обсъждали подробностите по охраната в бара на хотела. Роланд ми каза, че Лана ме съседната сграда до блока на Грейди. Замислих се за журналистическия пропуск. Обадих се на репортера, от когото е откраднат. Оказа се, че отразява делото срещу констабъл и на няколко пъти е интервюирал прокурора. Намерихме месингови стружки и предположихме, че са от часовников механизъм. Но може би са дошли от ключ или някой инструмент. Сакс се намеси. В колата беше намерена страница от вестник. Една от статиите наистина беше за цирка. Имаше обаче и заглавие за делото срещу констабъл. Тя кимна към дъската. Въоръжена групировка подготвя масови убийства. Делото започва утре. Имаше и касова бележка от ресторант, добави Райм. Трябваше да я хвърлиш. Каква бележка? Намръщи се Уир. Беше в якето. Отпреди две съботи е. Ама тогава бях. Убиецът изведнъж замълча. Бил си извън града, това ли щеше да кажеш? Попита Сакс. Да, знаем. Касовата бележка е от един ресторант в Бедфорд Джънкшън. Не знам за какво говорите. Един полицай от Кантон Фолс, който разследва Патриотичния съюз, ми се обади и поиска да говори с Роланд, обясни Райм. Видях кода на екранчето на телефона си. Беше същият като на ресторанта. Уир се вторачи с немигащи очи в паралитика, който продължи. Оказа се, че Бедфорд Джънкшън е точно до Кантон Фолс, където живее констабъл. Какъв е този констабъл? Попита Уир, но по изражението му личеше,
че много добре знае. Селито се намеси. Сред хората, с които обядва, имаше ли някой си Барнс? Джеди Барнс? Не познавам такъв човек. А да си чувал за Патриотичния съюз? Знам само това, което пише по вестниците. Не вярвам, отсече Селито. Ако щете, вярвайте, тросна се Уир. В очите му се четеше необузданият гняв, за който беше говорил Тери Добинс. След кратка пауза той попита. Как разбрахте истинското ми име? Никой не отговори, но Уир спря поглед върху едно от последните изречения, записани в таблицата на уликите. Лицето му помръкна и той изсъска. Някой ме е предал, нали? Разказали са ви за пожара и Кадески. Кой? По лицето му заигра злобна усмивка. Той плъзна поглед към Саксикара, в тренчи се Фрайм. Джон Китингли? Казал ви е, че съм му се обаждал. Безгръбначно нищожество. Той никога не събра кораж да ми се противопостави. Или Арплосър? Юди Искариотски. Няма да ги забравя. Аз никога не забравям предателството. Той се закашля. Сетне се загледа в другия край на стаята. Кара. Така ли се казваше? Коя си ти всъщност? Илюзионистка, отвърна дръзко тя. Една от нас, подигра се Уир и я огледа. Жена илюзионист. И като каква се явяваш тук? Нещо като консултант, а? Когато изляза на свобода, може да ти дойда на гости. Може би ще те изчезна. О, докато си жив, няма да излезеш на свобода, Уир, сопна се Сакс. Фокусника избухна в гръмък смях. Ами ако избягам, стените все пак са само илюзия. Не смятам, че ще имаш възможност да избягаш, намеси се Селито. Е, отговорих ти вече на въпроса как, Уир, или както се наричаш, заключи Райм. Сега би ли ни казал защо? Мислехме, че искаш да отмъстиш на Кадески. Оказва се обаче, че целта ти е бил Грейди, илюзия за наемен убиец. Отмъщение ли? Изсъска гневно Уир. Какъв смисъл има от него? Ще премахне ли белезите и ще излекува ли дробовете ми? Ще ми върне ли жената? Вие нищо не разбирате. Единственото важно нещо в живота ми са били представленията. Илюзията, магията. Моят учител, Сатаната, ме подготвя за тази професия цял живот. Пожарът ми отне всичко. Аз вече не съм достатъчно издръжлив, за да давам представления. Ръката ми е осъкатена. Гласът ми е похабен. Кой ще дойде да ме гледа? Не мога да върша единственото нещо, за което ме е създал Господ. Ако единственият начин да сътворявам илюзии е, като нарушавам закона, готов съм да го правя. Синдромът на фантома от операта. Той отново хвърли поглед към тялото на Райм. Ти как се чувстваше след нещастието, как приемаше мисълта, че никога вече няма да бъдеш полицай? Райм стисна устни. Думите на убийца обаче достигнаха целта си. Как се беше чувствали? Да, бе изпитвал същия гняв като Ерик Уир. И наистина след нещастието беше престанал да прави разлика между добро и зло. Защо да не стана престъпник? Беше си помислил в пристъп на лудост и депресия. Мога да тълкувам уликите по-добре от всеки друг на света. Това означава, че мога и да ги пренареждам. В състояние съм да извършвам безупречни престъпления. В крайна сметка, разбира се, благодарение на хора като Тери Добинс, на лекари, колеги и на собствената си силна воля той се освободи от тези мисли. Но сега наистина знаеше за какво говори Уир. Макар че и в миговете на най-голямо отчаяние не му беше хрумвало да отнеме човешки живот, освен своя. Продал си таланта си като наемник, така ли? Уир си даде сметка, че е загубил самообладание и е казал прекалено много. Затова замълча. Сакс се поддаде на гнева си. Пристъпи към дъската и дръпна няколко снимки на жертвите. Завря ги пред лицето на Уир и изкрещя. Убил си тези хора само за отвличане на вниманието. Уир издържа погледа и. Сетне се огледа и се изсмя. Наистина ли си мислите, че можете да ме задържите в затвора? Знаете ли, че при един облак Хари Худини бил затворен голф отделението за осъдените на смърт в Вашингтон? Избягал толкова бързо от килията си, че имал време да отвори всички други и да смени местата на останалите осъдени преди изтичане на времето за облога. Да, това е било преди много време, съгласи се Селито. Сега затворите имат малко по-добра система за охрана. Обърна се към Сакси Райм, ще го заведа в централното управление. Да видим дали няма да се разприказва. Когато тръгна към вратата обаче, Райм го спря. Чакай. Гледаше таблицата на уликите. Какво?
попита се Лито. Когато Лари Бърд го е арестувал, той се е освободил от белезниците. Да. Открихме слюнка, нали? Провери в устата му. Може да е скрил някое ключе. Нямам ключе. Наистина, побърза да каже Уир. Селито си сложи гумените ръкавици, дадени му от Мел Купър, и наради. Отваряй устата. Ако ме ухапеш, ще ти изчезнат топките. Ясно? Едно ухапване и няма топки. Ясно. Фокусника отвори уста. Селито я освети с фенерчето си. Бръкна и порови малко вътре. Нищо, заключи накрая. Има още едно място, където трябва да се провери, отбеляза Райм. Селито изръмжа. Ще се погрижа да го проверят в управлението, Линк. Някои неща не бих правил и за пари. Детективът отново понечи да изведе арестанта, но Кара извика. Чакай. Провери зъбите му. Подръпни ги един по един. Особено кътниците. Уир застина. Не можете да го направите. Отваря и устата, сопна се детективът. О, и правилото за топките още важи. Фокусника въздъхна. Десният горен кътник. Селито и Райм се спогледаха. Сетне Селито бръкна в устата на престъпника и дръпна леко. Извади изкуствен зъб. В кухината имаше малка изкривена телчица. Той я остави в една стъклена паничка и върна зъба на мястото му. Доста е малка, отбеляза детективът. Възможно ли е да я използва? Кара огледа телчицата и заяви. О, с това може да отвори полицейски белезници за 4 секунди. Голям си хитрец, Уир. Хайде. Престъпникът се вгледа в лицето на Кара и изсъска. Няма да те забравя. Гарантирам ти. Нали знаеш за Пъ? Слабит. Обожавам фокусите му. Може да ти осигури роля в частното си представление, когато се измъкна. Селито се изсмя. Когато се измъкнеш. Райм се замисли, сетне се обади. А, Лон. Когато ни каза за телчицата в зъба си, може да е било за отвличане на вниманието. Кара кимна. И аз мисля така. Уир посърна. Селито отново се зае да го претърсва. Този път провери всички зъби. Намери подобна телчица в друг изкуствен зъб от лявата страна. Ще се погрижа да те сложат наистина на сигурно място, каза заплашително. Извика един униформен полицай и го накара да окове краката на Уир с още два чифта белезници. Така не мога да ходя, изхриптя убиецът. Ще правиш малки крачки, отвърна хладно Селито. Малки крачки. 33. Той получи съобщението в една крайпътна закусвалня по шосе 244. Тъй като нямаше телефон в фургона си, не искаше да има, не му трябваше такова чудо, провеждаше всичките си разговори от такива места. Понякога проверяваше съобщенията си през няколко дни, но тъй като днешното беше важно, той се забърза доколкото можеше да се нарече бързане към закусвалня Елма до църковното училище. Хопсуен Туърд беше мъж планина с рядка рижава брадица и малко по-светла къдрава коса. Никой в кантон Фолс не би свързал думата кариера с Хопс, но това не означаваше, че не работи като вол. Той даваше всичко от себе си, стига работата да е на открито, да не изисква твърде много мислене и работодателят му да е бял. Хопс беше женен за кротка, невзрачна женица на име Синди, която се занимаваше главно с даване на домашни уроци по готварство, с шиене и посещение у приятелки, които правеха същото. Хопс, от своя страна, прекарваше повечето си време в работа, лов, пиене и спорове с приятели, макар че повечето от тези спорове бяха по-скоро съгласяване, защото винаги се оказваше, че с другарите му са на едно мнение. Той бе роден и отраснал в кантон Фолс и страшно харесваше родното си градче. Наоколо имаше много добри места за лов и почти никой от тях не се охраняваше. Хората бяха надеждни, добронамерени и разумни, почти всички жители на кантон Фолс можеха да се нарекат единомишленици. Хопс имаше много възможности да се занимава с нещата, които му доставяха удоволствие. Включително, да не повярваш, да преподава в местното неделно училище. Хопс с голямо усилие беше избутал до 8-ми клас и никога не си бе представил, че някой ще го покани да преподава. Оказа се обаче, че има подход към хлапетата. Той не ги караше да четат молитви или да пеят в прослава на Исус. Не, просто им разказваше истории от Библията. Те обаче не съответстваха много на описаните в Светото писание, Хопс не се придържаше строго към сценария.
Например, в неговата версия, вместо да нахрани народа с една риба и два хляба, Синът Божий отишъл на лов с лък и стрели и улучил елен от 100 метра, сетне го изкормил и одрал, занесъл го на градския площад и така задоволил глада на хората. За да илюстрира разказа си, Хобс вдигна сглобяемия си спортен лък и праз, заби една стрела с закален връх на 5 см в стената, което предизвика възторг у децата. Сега, след края на един подобен урок, той влезе в Елма. Сервитьорката го посрещна. Здрасти, Хобс. Тортичка. Не, нека да е Вернер си омлет с кашкавал. С повече кетчуп. Хей, да си получавала се оп. Преди да довърши, тя му подаде някакво листче. Не, не го пишеше, обади ми се. Дже. Б. Джеди ли беше? Попита тя. Звучеше като неговия глас. Откак полицията се навърта наоколо, не съм го мяркала. Той не отговори на въпроса и само каза. Задръж поръчката за минутка. Докато отиваше към телефона и ровеше в джоба си за монети, той си спомни обяда от преди 2 седмици в Riverside Inn в Bedford Junction. На масата бяха седнали той, Франк Стемпъл и Джеди Барнс от Кантон Фолс и някой си Ери Куир, когато Джеди наричаше магиосника, защото беше, представете си, професионален фокусник. Барнс накара Хобс страшно да се възгордее, защото стана от стола си при влизането му, усмихна се и каза на Уир. Ето, господине, запознайте се с най-добрия стрелец в целия окръг. Освен това е истински бог на лъка. Служи си отлично и с ножа. Хобс седна пред чинията си с тънчена храна в луксозния ресторант, горд, но и нервен, дори не си беше мечтал някога да яде в Риверсайд, разрови специалитета на деня в чинията си и заслуша разказа на Барнс и Стемпъл за запознанството им с Уир. Той беше един вид наемен войник. Хобс забеляза белезите по шията му и деформираните му пръсти и се почуди от какво е получил тези поражения. Сигурно от напалм. Отначало Барнс изобщо не искаше да се среща с Уир, защото си мислеше, че е клопка. Магиосника обаче го беше предразположил, като му каза да гледа новините в един определен ден. Главната сензация беше убийството на някакъв мексикански градинар, незаконен емигрант, който работел за богато семейство в едно близко градче. Уир донесе на Барнс портфейла на убития. Трофей, като еленови рога. Уир беше прям. Каза на Барнс и останалите, че е избрал мексиканеца заради мнението на групата им по отношение на емигрантите. Той лично не споделял вижданията им, искал само да използва уменията си, за да печели пари. Това устройваше всички. В ресторанта магиосника им изложи плана си, сетне се ръкуваха и той си тръгна. Преди няколко дни Стемпъл и Барнс бяха изпратили перверзния свещеник Суенсън в Нью-Йорк с нареждане да убие Грейди в събота вечерта. И както беше предвидено, той се провали. Хобс трябваше да стои на разположение, в случай че потрябва на Уир. И очевидно този момент беше дошъл. Той набра номера на Барнс и в слушалката прозвуча едно рязко. Да. Аз съм. Тъй като щатската полиция издирваше Барнс под дърво и камък, двамата се бяха разбрали да говорят възможно най-кратко. Трябва да направиш онова, за което говорихме в ресторанта, каза Барнс. Добре. Отивам при езерото. Да. Отивам при езерото и взимам въдицата. Да. Добре. Кога? Сега. Веднага. Дадено. Барнс затвори рязко и Хобс смени омлета си с кафе и сандвич с бекон и яйца за вкъщи, с допълнително кетчуп. Когато Джеди Барнс каже веднага, това означава веднага и точка. Щом храната му стана готова, той излезе, качи се на пикапа си и потегли. Трябваше да се отбие през фургона си, да вземе стария доч, регистриран под фалшиво име, и да отиде незабавно при езерото, което, разбира се, не беше никакво езеро, а определено място в Нью-Йорк. Въдицата също не означаваше нищо, свързано с риболова. Звезда, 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 отново в гробницата. От едната страна на закованата за пода маса седеше мрачният Джород, дундестият адвокат на Андрю Констабъл. От другата бяха Чарлз Грейди и Роланд Бел. Амелия Сакс стоеше права. Смръдливата стая за разпити с замъглени стъкла възбуждаше клаустрофобията й. Тя се клатеше нервно напред-назад. Вратата се отвори и един надзирател въведе Констабъл, стегна ръцете му с белезници пред тялото. Сетне се завъртя и излезе. Не се получи, започна спокойно Грейди. Кое? Попита Констабъл. За онзи глупак Суенсън ли става дума? Не, става дума за Ерик Уир. Кой? По лицето на затворника се изписа искрено очудване.
Прокурорът обясни за опита за покушение от бившия илюзионист Ерик Уир. Не, не, не. Нямам нищо общо с Суенсън. И нямам нищо общо с това. Затворникът се втренчи в издрасканата маса. Пред ръцете му имаше някакви надписи, изстъргани в сивата боя. Нали ви казах вече, Чарлз, някои мои познати от близкото минало се самозабравиха. Те гледат на вас и щатските власти като на врагове, съюзници на евреите, негрите и всички останали. Изкривяват думите ми и ме използват като извинение да действат против вас. Отново повтарям. Нямам нищо общо с това. Род се обърна към прокурора. Да не си играем, Чарлз. В момента пипате на посоки. Ако имате улики, свързващи клиента ви с разбиването. Този Уир уби двама души вчера и един полицай. Това го прави сериен престъпник. Констабъл подскочи. Адвокатът му отбеляза хладно. Съжалявам за това, но забелязвам, че не предявявате някакви обвинения към клиента ми. Защото нямате никакви доказателства за връзка между него и Уир, нали? Грейди не коментира тези думи, а продължи. В момента преговаряме с Уир да свидетелства. Констабъл се обърна към Сакс. Изглеждаше безпомощен, гледаше я умолително. Може би очакваше да заговори с гласа на разума. Тя обаче запази мълчание, Бел също. Не беше тяхна работа да спорят с заподозрените. Детективът присъстваше, за да пази Грейди и да следи за информация, подсказваща за други замислени покушения. Сакс беше дошла да наблюдава Констабъл и да научи още подробности за него и неговата група, които да им помогнат за формулирането на обвиненията срещу Уир. Освен това този човек и беше интересен, всички го смятаха за истински злодей, а той се държеше разумно и проявяваше пълно разбиране и дори загриженост за случилото се през последните няколко дни. Райм гледаше само уликите, нямаше търпение да изследва поведението и мисленето на престъпниците. Сакс обаче проявяваше голям интерес към въпросите на доброто и злото. Дали пред нея седеше невинен човек, или един бъдещ Хитлер? Констабъл поклати глава. Вижте, няма логика да наемам хора да ви убиват. На ваше място ще дойде друг прокурор. Процесът пак ще се състои, но срещу мен ще има и обвинения за убийство. Защо да го правя? Каква причина имам да ви убивам? Защото сте негодник, убийци. Констабъл го прекъсна разпалено. Много неща преживях, господине. Арестуваха ме, унижиха ме пред близките ми, тук се отнасят зле към мен и пресата ме хули. А знаете ли кое е единственото ми престъпление? Той погледна Грейди в очите. Че задавах неудобни въпроси. Андрю, предупреди го Рот и го докосна по ръката. Затворникът обаче се дръпна рязко и белезниците му иззвъняха. Той продължи. Точно тук, в тази стая, аз ще извърша единствените си истински престъпления. Първа обида, питам ви, не сте ли съгласен, че понякога властите се самозабравят и губят връзка с обикновените хора? Някои полицаи започват да се мислят за много велики и да се гаврят с затворниците. С невинни затворници. За такова нещо отиват в затвора, отвърна вяло Грейди. Това няма да върне накърненото достоинство на човека, нали? А и колко такива нарушители остават ненаказани. Вижте какво става във Вашингтон. Оставят терористите да се разхождат свободно из страната ни, да ни избиват, а за да не ги обидим, не смеем да им забраним да влизат на наша територия или дори да им вземем отпечатъци и да ги задължим да носят документи за самоличност. Сега по един друг въпрос. Смятате ли, че правителството ни има право да дава парите на данъкоплатците на разни лентяи? Както на онзи скулптор, който направил статуи на Исус, Дева Мария и Йосиф от кравешки екскременти. Е, Господ надали има против, нали той е сътворил скулптора и кравите. Но защо трябва правителството да дава моите спечелени с труд пари за такива глупости? Грейди не отговори. Ами за другото ми нарушение. Да ви попитам, защо просто не признаем, че има разлика между различните раси и култури? Никога не съм казвал, че една раса е по-добра от другите. Казвам само, че не е правилно да се смесват. Сегрегацията е премахната отдавна, изръмжа Бел. Подклаждането на расова връжда е престъпление. Навремето е било престъпление да продаваш алкохол, детективе. Било е престъпление да се работи в неделя. Било е законно обаче 10 годишни деца да се трудят в фабрики. По-късно хората са помъдрели и са променили законите, за да отразяват по-пълно човешката природа. Констабъл се наведе и се вгледа в Бел и Сакс, уважаеми полицай.
Да задам сега и на вас един труден въпрос. Получавате сигнал, че някой човек може би е извършил престъпление и той е черен или латиноамериканец. Виждате го на улицата. Е, няма ли да държите по-напрегнато пистолета, отколкото, ако беше бял? Или ако заподозреният е бял и изглежда интелигентно, ако няма липсващи зъби и дрехите му не миришат на урина, няма ли да се замислите малко повече, преди да натиснете спусъка? Няма ли да го претърсите по-малко грубо? Затворникът се облегна назад и поклати глава. Това са моите престъпления. Страхотна реч, Андрю, каза насмешливо Грейди. Преди обаче да твърдиш, че те преследваме незаслужено, как ще коментираш факта, че Ерик Уир е обядвал с трима други мъже в Riverside Inn в Bedford Junction преди две седмици? Това е на един хвърлей от централата на Патриотичния съюз и дома ти в Кантон Фолс. Констабъл примигна. Riverside Inn ли? Погледна през прозореца, който беше толкова мръсен, че не можеше да се разбере дали небето е синьо или жълтеникаво от отровните газове на автомобилите. Грейди присви очи. Какво? Знаеш ли нещо за това място? Аз. Започна затворникът, но адвокатът му го докосна леко и той замълча. Двамата зашепнаха. Констабъл кимна бавно. Грейди не се стърпя да го подкани. Знаеш ли някой постоянен посетител там? След малко попита. Как е в килията, Андрю? Ами. Харесваш ли килията си? Нямам големи претенции, както вероятно знаете. В затвора е по-зле. И ще се наложи да те изолират в собствена, защото чернокожите затворници ще. Чарлз, прекъсна го раздразнено Род. Пропусни тази част. Добре, Джо, ще бъда прям. Тук слушам само не съм направил това, не съм направил онова. Някой се опитвал да го натопи и го използвал. Е, ако случаят е такъв, Грейди се обърна към констабъл, стига ме будалка и го докажи. Убеди ме, че нямаш нищо общо с опита за убийство. И ми дай имената на хората, които имат. Едва тогава можем да обсъждаме нещо. Арестуваният и адвокатът отново зашушукаха. Накрая Род каза. Клиентът ми ще проведе няколко телефонни разговора. Според онова, което открием, ще обмисли дали да ви съдейства. Не. Искам имена сега. Констабъл се обърна тревожно към него. Не може веднага. Трябва да съм сигурен. Боиш се, че ще се наложи да предадеш неколци на приятели, а? Е, друже, нали обичаш трудните въпроси? Нека аз да ти задам един. Какви приятели са това, щом те осъждат на затвор до края на живота ти? Грейди се изправи. Ако не ми се обадиш до 9 часа тази вечер, процесът почва утре. 34. Сцената не беше нещо особено. След оттеглянето си от активната илюзионна практика преди 10 години Дейвид Бълзак бе преустроил задната част на Дими огледала в малък театър. Нямаше лиценз за увеселително заведение, затова не можеше да събира входна такса, но въпреки това разлепваше афиши и даваше представления, всяка неделя след обед и четвъртък вечер, за да могат учениците му да изпитат какво е да играеш пред публика. А какво чувство беше? Кара знаеше, че разликата между упражненията вкъщи и представленията пред публика е от небето до земята. Когато застанеш пред хората, с теб се случва нещо странно. Невъзможни номера, които при репетициите постоянно си обърквал, преминават гладко благодарение на мистериозното влияние на адреналина, който взема ръцете ти под своя власт и заявява, този път няма да се провалиш. За сметка на това можеш да прецакаш някой второстепенен номер, като френския фокус с изпускане на монета, който си смятал за толкова прост, че не си си дал труда да се подготвиш, в случай че го объркаш. Голяма черна завеса разделяше театъра от магазина. Тя се поклащаше от време на време, когато някой отвореше вратата от другата страна. Сега, малко преди 16 часа в неделя, зрителите влизаха и заемаха местата си, сядаха първо на задните редове в представленията на илюзионисти. Никой не иска да седи най-отпред, човек не знае, кога ще го повикат като доброволец. Кара стоеше зад завесата на сцената и гледаше залата. Черните стени бяха олющени и надраскани, разкривените дъбови дъски бяха покрити с десетки парченца тиксо от изпълнителите, маркирали движенията си по време на репетиция. За завеса, отделяща стаичката на изпълнителите от сцената, служеше опърпан винено-червен шал. Самата сцена беше малка, 3 на 4 метра. И все пак това си беше сцена и когато застанеше под прожектора, Кара се чувстваше, сякаше в самия Карнеги хол.
В представленията си повечето илюзионисти изпълняват поредица от фокуси, водещи постепенно към вълнуващ финал. За Кара обаче този подход беше като заря, всеки фойерверк е повече или по-малко впечатляващ, но като цяло се получава усещане за незавършеност, защото в експлозиите няма връзка или ясна цел. Според нея представлението трябваше да разказва нещо, всеки трик да бъде като продължение на предишния и някой от тях да се повтарят на финала. Надяваше се, че така публиката ще остане удовлетворена и ще запази възбудата от зрелището по-дълго. Театърът продължаваше да се пълни. Тя се чудеше дали ще има много хора, макар че за нея нямаше особено значение. Харесваше един разказ за Робер Худен, който една вечер заварил само трима души в залата. Той направил такова представление, сякаш театърът бил пълен, но с една разлика, след това поканил тримата си зрители на вечеря у дома. Кара беше уверена в себе си, господин Балзак я караше да се упражнява усилено дори за тези малки представления. Затова сега, минути преди да излезе на сцената, тя не мислеше за триковете си, а гледаше публиката, за да свикне с нея. Смяташе, че това е най-правилният начин. Имаше много причини за тревога, тежкото състояние на майка й, паричните й проблеми, бавният й напредък в очите на господин Балзак, мъжът, който я беше изоставил преди три седмици с обещанието, че пак ще я потърси. Фокусите на изчезнатото гадже, изпарените пари и повредената майка обаче не можеха да й влияят тук. Не и на сцената. Сега за нея беше важно само едно определено изражение по лицата на зрителите. Кара го виждаше много ясно, лека усмивка, блясък на удивление в очите, леко смръщени вежди, които сякаш задаваха вечния въпрос – как го прави? При добро представление срещаше много лица с такова изражение. При неуспешно – съвсем малко. В фокусите има установени жестове, известни като взимане и оставяне. Илюзионистът създава впечатление, че превръща един предмет в друг, като просто го взима и оставя следващия на негово място, но публиката вижда как едно нещо се трансформира в друго. Точно това правеше Кара. Взимаше тъгата, скуката и гнева на публиката и на тяхно място оставяше радост, възбуда, спокойствие. Превръщаше зрителите в щастливи хора. Време беше. Тя отново надникна зад завесата. За нейна изненада повечето места бяха заети. В хубави дни като днешния посещението обикновено не беше голямо. Джейнин от старческия дом бе тук, огромното и тяло за миг закри входа. С нея бяха още няколко болногледачки от Стайв Сънт Манър. Имаше и неколцина приятели на Кара от списанието и блока й. Сетне, точно в 16 часа, черната завеса се разтвори и в залата влезе още един зрител, когато тя за нищо на света не очакваше да види на представлението си. Звезда, звезда, звезда. Достъпно е за инвалиди, отбеляза сухо Линкълн Райм, като влезе с инвалидната си количка между редовете. Няма да ги съдим. Преди час, за изненада на Сакс и Том, той предложи да отидат с микробуса снабден с рампа за инвалидни колички в магазина и да видят представлението на Кара, като завърши. Въпреки че е жалко да похабяваме такъв прекрасен пролетен следобед на затворено. Когато двамата го изгледаха в почуда дори преди нещастния случай той никога не беше прекарвал хубавите пролетни следобеди сред природата, той добави. Шегувам се. Том, подготви, моля те, микробуса. Моля те, и таз хубава. Измърмори болногледачът. Сега Райм огледа залата и забеляза едра чернокожа жена, която го гледаше. Тя бавно се изправи и се приближи, седна до Сакс, ръкува се с нея и кимна на Райм за поздрав. Попита дали те са полицаите, на които е помагала Кара. Той отвърна утвърдително и тримата се запознаха. Името й беше Джейнин и работеше като болногледачка в старческия приют, където бе настанена майката на Кара. Райм я изгледа накриво при този израз и тя се поправи. О, така ли се изразих? Исках да кажа дом за настаняване на граждани в напреднала възраст. Аз съм възпитаник на ЦВТТ. Жената поклати глава. Не съм чувала за него. Център за възстановяване от тежки травми, преведе Том. Аз го наричах Изрод Хотел, обясни Райм. Но на него му доставя удоволствие да е циничен, добави болногледачът. Работила съм в отделение за травми на гръбначния стълб. Най-много ни харесваха пациентите, които се държат провокативно. Кротките и веселите ни плашеха.
Защото, помисли си Райм, те карат приятелите си да им сипят 100 мг секонел в чашата или, ако могат да движат ръцете си, развъртат кранчето за гъста. На четвъртия ли прешлен имате травма? Попита Джейнин. Да. И сте свалили дихателния апарат. Браво. Майка те накара тук ли е? Поинтересува се Сокси се огледа. Джейнин с мръщи вежди. Ами. Не. Тя не идва ли да я гледа? Майка й не е много запозната с заниманията на Кара, отговори предпазливо негърката. Кара ми каза, че е болна, отбеляза Райм. Състоянието й по-добро ли е сега? Да, малко по-добро. Тук има някаква тайна, досети се Райм, но тонът на сестрата ясно даваше да се разбере, че няма намерение да обсъжда състоянието на пациентите си с непознати. Лампите изгаснаха и публиката утихна. На сцената се качи белокос мъж. Въпреки възрастта и признаците за нелишен от пороци живот, нос на пияница и покафеняла от цигарен дим брада, погледът му беше остър, стойката, изправена, и той стоеше пред публиката с самочувствието на артист. Застана до единствения декор на сцената, дървена имитация на древноримска колона. Обстановката беше скромна, но старецът носеше хубав костюм в съгласие с неписаното правило, че когато е пред публика, човек винаги трябва да е на ниво. Това явно беше прословутият наставник на Кара, Дейвид Бълзак. Той не се представи, но огледа продължително публиката и спря поглед върху Линкълн Райм по-дълго, отколкото върху когото и да било друг. Нищо обаче не подсказваше какво си мисли. Днес, дами и господа, заговори той, имам удоволствието да ви представя една от най-обещаващите си ученички. Обучавам Кара вече повече от година. Тя ще ви покаже някои от най-тайнствените номера в историята на нашата професия, част от които са мои, а други – лично нейни. Не се изненадвайте, добави, като погледна право към Райм, сякаш говореше на него, и не се плашете от нищо, което ще видите днес. И така, дами и господа, представям ви. Кара. Райм реши да наблюдава представлението от гледната точка на учен. Щеше да се опита да разгадае метода на триковете й. Все пак Кара имаше известна преднина в тази игра на котка и мишка, в която дори не подозираше, че участва. Младата жена излезе на сцената. Носеше прилепнало по тялото черно трико, изрязано в формата на полумесец на гърдите, и блестящ, прозрачен вуал. Кара беше привлекателна, но този бляскав костюм я правеше дори съблазнителна. Тя се движеше като танцорка, пъргаво и плавно. Последва дълга пауза, през която илюзионистката оглеждаше публиката си, сякаш изучаваше лицето на всеки от присъстващите. Започна да се усеща напрежение. Накрая тя заговори. Промяна. Промяна. Колко вълнуваща е тя. Алхимията. Превръщане на оловото в злато. Показа една сребърна монета. Стисна я за миг в юмруки, когато отново разтвори длан, държеше златна монета. Кара я хвърли във въздуха и тя се превърна в дъжд от златисти конфети. Последваха аплодисменти и весели възгласи. Промяна. Нощта. Осветлението угасна за миг, но скоро отново светна. Преминава в ден. Кара бе облечена с подобно трико, само че златисто, с звезда, изрязана на гърдите. Райм се засмя на това бързо преобразяване. Животът. В ръката й се появи червена роза. Се сменя с смърт. Тя обгърна цветето с длани, когато я разтвори, то беше пожълтяло и изсъхнало. А тя отново става живот. Увехналото растение някак си се смени с букет свежи цветя. Тя го хвърли към една радостна жена сред публиката. Райм чу изненаден шепот. Истински са. Кара отпусна ръце край тялото си и погледна сериозно зрителите. Има една книга, заговори тържествено. Една книга, написана преди хиляди години от римлянина Овидий. Тази книга се нарича Метаморфози. Метаморфози, както когато гъсеницата се превръща в. Тя отвори ръка и от нея изхвърча пеперуда. Райм беше учил 4 години латински. Спомняше си с каква мъка бе сричал произведението на Овидий. Какво бе намислила Кара? Да чете лекция по антична литература пред публика от домакини и деца, които се интересуват само от електронни игри? Макар че прилепналият по тялото и костюм без съмнение привличаше вниманието на всяко по-голямо момче в залата. Тя продължи. Метаморфози. Това е една книга за промяната. За това, как хората се превръщат в други хора, в животни, дървета и неодушевени предмети.
Някои от разказите на Овидий са трагични, но всичките имат едно общо нещо. Тя замълча за миг и добави с по-висок глас – магията. И изчезна с ярък блясък в облак дим. През следващите 40 минути Карл магьосваше публиката с серия от илюзии, основани на различните поеми в книгата. Райм съвсем се отказа да следи движенията й. Разказът й го заплени напълно. Ала дори да не се беше поддал на чара и да следеше най-внимателно ръцете й, той пак нямаше да разкрие метода на нито един от триковете й. След бурни аплодисменти и един бис, през който тя бързо се преобрази в слабичка възрастна жена и отново придоби истинския си вид, Кара напусна сцената. Появи се след 5 минути по дънки и бяла блуза и слезе сред публиката, за да поздрави приятелите си. Друг продавач от магазина беше сложил масичка с вино, кафе, безалкохолни и бисквити. «Няма ли уиски?» попита Райм. «Съжалявам, не», отвърна брадатият младеж. Сакс взе чаша вино и кимна на Кара, която се присъедини към тях. «Хей, това е чудесно», възкликна младата жена. «Не ви очаквах». «Какво да кажа?» отвърна на свой ред Сакс. «Беше фантастично». «Отлично представление», похвали Райм, като гледаше към масичката с напитките. «Том, дали няма да се намери някакво уиски тук?» Том се обърна към Кара. «Не можеш да му угодиш». Взе две чаши вино, пъхна в едната сламка и я постави пред работодателя си. «Или това, или нищо, Линкълн». Райм отпи глътка и отбеляза. «Последният номер с преобразяването ми хареса. Не го очаквах. Дори се разтревожих да не се превърнеш в пеперуда накрая». «И правилно. Нали помниш, от мен можеш да очакваш неочакваното». «Кара, намеси се Сакс, защо не опиташ в Сирк Фантастик?» Илюзионистката се засмя, но не отговори. «Не, наистина. Представлението ти беше отлично», настоя полицайката. «Всяко нещо с времето си», замислено отвърна момичето. «Няма за къде да бързам». «Хайде да хапнем яйца на очи», предложи Том. «Няма да са, както аз ги правя, но умирам от глад. Джейнин, идваш ли с нас?» Едрата жена отговори, че ще й бъде много приятно, и предложи едно ресторантче наблизо. Кара обаче отказа с оправданието, че трябвало да поработи още и да упражни някои от фокусите, които не била изпълнила много добре по време на представлението. «Стига, момиче, намръщи се сестрата. Каква ти работа?» «Само за 1-2 часа. Приятелят на господин Бълзак ще дава представление тази вечер и той ще затвори магазина рано, за да отиде да гледа». Сетне илюзионистката прегърна Сакси и каза довиждане. Размениха си телефонните номера и си обещаха скоро да се видят. Райм отново и благодари. «Без теб нямаше да го хванем». «Ще идваме да те гледаме в Лас Вегас, обещай Том». Райм подкара количката си към рампата пред магазина. Случайно погледна в страни и забеляза, че Бълзак го наблюдава от една задна врата. Илюзионистът се обърна бързо към Кара. Изведнъж в негово присъствие тя се промени коренно, сви се и придоби плах вид. «Метаморфози», каза си Райм, докато гледаше как Бълзак бавно затваря вратата, за да скрие тайнствения си свят от чужди очи. 35. «Пак ще повторя. Ако искаш адвокат, веднага ще ти уредим». «Разбрах», измърмори Уир. Намираха се в кабинета на Лонселито на Полис Плаза 1. Помещението беше малко, сиво и скромно украсено с, както би се изразил един детектив, снимка на момче, снимка на възрастна жена, пейзаж от неустановена местност и едно растение, мъртво. Селито беше разпитвал стотици заподозрени в кабинета си. Единствената разлика сега бе, че този арестант беше окован с 2 чифта белезници за сивия стол срещу бюрото. И зад него стоеше въоръжен униформен полицай. «Разбираш ли?» «Нали казах вече», тросна се Уир. И така разпитът започна. За разлика от Райм, който се беше специализирал в криминологията, главен детектив Лонселито се занимаваше с всички аспекти на полицейската професия. Той бе детектив в същинския смисъл на думата. Детектираше истината с всички законни средства, но използваше и свои методи. Обичаше да казва, че полицейската професия е най-хубавата в света. Работата изискваше от човек умения на актьор, политик, шахматист, а понякога дори на бандит. Най-вълнуващата част за него бяха разпитите, принуждаването на заподозрените да правят самопризнания или да издадат съучастниците си, местата, където са скрили жертвите си или откраднатото. Този негодник обаче мълчеше като риба.
Добре, Ерик, какво знаеш за Патриотичния съюз? Както вече казах, нищо. Само съм чел за тях, отвърна Уири почесано със си срама. Защо не свалиш тези белезници само за минута? Не, няма да ги сваля. Значи само си чел за съюза, а? Точно така, отговори Уири се закашля. Къде? В Тайм, мисля. Образован си. Говориш добре. Не вярвам да споделяш идеите им. Разбира се, че не, изхриптя арестантът. Те са пълни малоумници. Значи, щом не споделяш вижданията им, единствената причина да искаш да убиеш Чарлз Грейди са парите им. Колко точно обещаха да ти платят? О, аз нямах намерение да го убивам. А какво правеше в апартамента му с зареден пистолет? Вижте, аз обичам предизвикателствата. Опитвам се да проникна на места, където никой друг не може да влезе. Не съм стори лошо на никого. Уир изрече тези думи отчасти към селито, отчасти към очуканата видеокамера, насочена към лицето му. Как беше паят с месо? Или ти яде печена пуйка? Какво? В Бетфорд Джънкшън. В Риверсайтин. Обзалагам се, че ти си ял пуйката. Момчетата на Констабъл са взели пая, пържолата и специалитета на деня. Какво яде Джеди? Кой? О, мъжът, за когото ме питахте. Барнс. За касовата бележка говорите, нали? Истината е, че я намерих случайно. Трябваше ми да си запиша нещо и взех първото листче, което ми попадна. Истината ли? Замисли се селито. Добре. Трябвало ти е, за да си запишеш нещо, а? Уир смъка си пое въздух, кимна. Къде стана това? Продължи с нарастващо отекчение селито. Къде ти е трябвала тази хартийка? Не знам. В някоя закусвалня на Старбъкс. Коя? Уир присви очи. Не помня. В последно време престъпниците често споменаваха Старбъкс, когато искаха да си намерят алиби. Вероятно защото закусвалните бяха на всеки ъгъл и изглеждаха почти еднакво, съвсем нормално звучеше човек да не запомни къде точно е бил. Защо нямаше нищо написано? Продължи детективът. Къде? На гърба на касовата бележка. Ако ти е трябвала, за да си запишеш нещо, защо не си записал нищо? О, не намерих химикалка. В Старбъкс има химикалки. Използват ги често. Например, при подписване на ваучерите за разплащане с кредитни карти. Продавачката беше заета. Не исках да я притеснявам. Какво искаше да си запишеш? Часът на една кинопрожекция. Къде е трупът на Лари Бърк? Кой? Полицаят, който те арестува на 88-ма улица. Снощи си казал на Линкълн Райм, че си го убил и трупът е някъде в Уестсайд. Исках само да го заблудя, че смятам да нападна цирка. Дадох му лъжлива информация. А когато си признал за убийствата на другите жертви, и това ли е било лъжлива информация? Точно така. Не съм убивал никого. Някой се опитва да ме натопи. Най-класическото оправдание. Най-жалкото. И най-досадното. Но колкото и странно да звучи, то понякога проработва, зависи от склонността на съдебните заседатели да му повярват. На кого му е притрябвало да те тупи? Не знам. Но сигурно ме познава. Защото е имал достъп до дрехите, влакната, космите и другите улики, които е подхвърлил на место престъпленията, така ли? Именно. Добре. Тогава за подозрените не са много. Кажи ми имена. Уир затвори очи. Не се сещам. Сведе глава. Объркана работа. Самият селито не би могъл да се преструва толкова успешно. Мина мъчителен половин час. Накрая детективът се отказа. Беше ядосен. Замисли се за вечерята, приготвена от приятелката му по ирония, пуйка, и за Лари Бърк, който никога нямаше да се върне вкъщи при жена си. Той се отказа от приятелското поведение. Не искам повече да те виждам. Изсъска. Селито и подчинените му закараха престъпника в градския арест с обвинения за убийство, опит за убийство, въоръжено нападение и палеж. Детективът предупреди надзирателите за уменията на арестанта да се измъква и те го увериха, че ще затворят Уир в отдел на килия с специален режим, от която бягството е на практика невъзможно. О, детектив Селито, изхриптя Уир. Детективът се обърна. Кълна се в Господ, че съм невинен. Може би, когато се успокоя, ще си спомня нещо, което да ви помогне да заловите истинския убиец. Наистина искам да помогна.
Звезда, звезда, звезда. В мазето на гробницата двама надзиратели преведоха арестанта през всички процедури по картотекирането. Не ми изглежда страшен, помисли си надзирател Инда Уелс. Беше як, личеше си, но не като някои чудовища, които бе виждала, като онези хлапета от Алфабет Сити или Харлем с съвършени мускулести тела, незасегнати дори от големите количества наркотици и алкохол, с които редовно се тровеха. Не, тя наистина не разбираше защо е цялата тази врява около арестуването на хилавия възрастен мъж, Уир, Ерика. Дръжте го здраво, наблюдавайте ръцете му през цялото време. За нищо на света не сваляйте белезниците. Той изглеждаше тъжен и уморен и едва дишаше. Линда се почуди какво ли се е случило с ръцете и шията му, от какво са тези белези. От огън или гореща мазнина вероятно. Мисълта за болката, която е изпитвал, я накара да потрепери. Уелс си спомняше думите му към детектив Селито на вратата. Наистина искам да помогна. Уир приличаше на дете, което е разочаровало родителите си. Въпреки опасенията на детектив Селито, взимането на отпечатъци и правенето на снимки минаха гладко и скоро арестантът отново беше окован с два чифта белезници и вериги на краката. Уелс и Ханг, едрият и колега, хванаха Уир за ръцете и го поведоха по дългия коридор към асансьора за горните етажи и килиите. През ръцете на Уелс бяха минали стотици престъпници и тя си мислеше, че е безразлична към молбите, протестите и сълзите им. Нещо в тъжното обещание на Уир към Селито обаче я трогна. Може би наистина беше невинен. Изобщо не приличаше на убиец. Той примигна болезнено и Уелс леко отпусна желязната си хватка. След малко арестантът изстена и се облегна на нея. Лицето му се изкриви от болка. Какво има? Попита Ханг. Гърчове, изохка той. Боли. Издаде лек вик. Веригите. Левият му крак беше изпънат като дърво и трепереше леко. Надзирателят се обърна към колежката си. Да му ги свалим ли? Уелс се поколеба, сетне отговори. Не. Обърна се към Уир. Легни, легни на една страна. Аз ще го разтрия. Тя редовно тичаше и знаеше как да се справя с такива гърчове. Може би мъжът не се преструваше. Изглеждаше, сякаш наистина го боли. О, господи! Изкрещя Уир. Веригите. Трябва да ги свалим, отбеляза Ханг. Не, отсече Уелс. Сложи го да легне. Аз ще се погрижа за него. Сложиха Уир на земята и тя започна да масажира схваналия се крак. Ханг стоеше настрани и я наблюдаваше. По едно време тя случайно погледна нагоре. Забеляза, че ръцете на Уир, все още зад гърба му, са извити настрани и белезниците са се смъкнали с няколко сантиметра. Тя седна и се вгледа по-внимателно. Забеляза, че отстрани на хълбука му се е обелила някаква лепенка, а под нея. Какво беше това? Тя си даде сметка, че вижда процеп в кожата му. В този момент той я удари с длан в носа и счупи хрущяла й. Силна болка я преряза, чак дъхът и спря. Ключ. Той носеше скрито ключе в този малък процеп в кожата, под лепенката. Партньорът й реагира бързо, но Уир скочи мълниеносно и го удари с лакът в гърлото. Надзирателят падна, хвана се за шията, закашля се и отчаяно се опита да си поеме въздух. Уир сграбчи пистолета на Уелс и го дръпна. Тя стисна оръжието с всички сили. Опита се да изкрещи, но кръвта от носа се стичаше в гърлото и я задушаваше. Без да пуска пистолета й, арестантът се пресегна с лявата си ръка и за секунди освободи краката си от три чифта окови. Сетне хвана пистолета из две ръце и бавно започна да го издърпва. Помощ! Извика тя, полузадушена от кръвта. Помощ! Уир успя да издърпа пистолета от кобура, но Уелс, окрилена от мисълта за децата си, стискаше в желязна хватка китката му. Ханг стоеше на четири крака и още не можеше да си поеме въздух. Помощ! Има ранен! Помощ! Изкрещя Уелс. Вратата в края на коридора се отвори и някой се втурна към тях. Струваше и се обаче, че ги делят километри, а Уир вече издърпваше пистолета от ръцете й. Изтъркаляха се на пода, тя видя безумните му очи на сантиметри от своите, дулото на оръжието бавно се насочваше към главата й. Задъхан, той се опита да сложи пръст на спусъка. Не, не е. Изстена тя. Арестантът се усмихна зловещо, цевта сякаш я наблюдаваше. Тя си представи лицето на дъщеричката си, на мъжа си, на майка си. Няма начин. Помисли си яростно. Опря крак в стената и дръпна силно. Уир се претърколи по гръб и тя падна върху него.
Пистолетът стреля, подскочи в ръката й, гърмежът я оглуши. На стената се разплиска кръв. Не, не, не. Само Ханг да е добре. Уелс видя, че партньорът й се изправя. Не беше ранен. Сетне тя си даде сметка, че не се налага да се бори, за да издърпа оръжието. Уир вече не го стискаше. Тя скочи на крака и се отдръпна от него. О, мили Боже! Куршумът бе улучил арестанта в главата, на слепоочието му зееше ужасна дупка. На стената зад него бяха размазани кръв, мозък и парченца кости. Уир лежеше по гръб, втренчен с невиждащи очи в тавана, и от главата му течеше кръв. Разтреперена, Уелс изкрещя. Мамка му, какво направих? Мамка му, помогнете, някой да ми помогне. Бяха дотичали десетина надзиратели. Тя се обърна към тях, но изведнъж мъжете застинаха. Уелс затаидах. Нима зад нея имаше друг престъпник? Тя се завъртя, но коридорът беше празен. Отново се обърна и видя останалите надзиратели приклекнали и вдигнали уплашено ръце. Крещяха нещо. Ушите й бяха заглъхнали от шока. Накрая ги чу. За Бога, пистолета, Линда. Прибери го. Насочила си го към нас. Тя осъзна, че в паниката размахва оръжието, към тавана, към стените, към колегите си, като дете, въоръжено с воден пистолет. Линда Уелс избухна в безумен смях. Когато прибра пистолета, почувства, че нещо твърдо е залепнало за панталона й. Дръпна го, видя, че е парче кост от черепа на Уир, и кимна. Аха! Сетне го пусна и като се кискаше истерично като дъщеря си, когато я гаделичкаше, се изплю в дланта си и започна да я бърше в дрехите си. Продължи да размазва кръвта все по-енергично. Накрая смехът и секна, тя се строполи на колене и избухна в плач. 36. Трябваше да ме видиш, мамо. Бяха като омагьосани. Кара седеше на крайчеца на стола с чаша кафе в ръце. Цялата сцена беше само моя за 45 минути. Какво ще кажеш, а? Какво? Тази дума не беше част от въображаемия й диалог. Майка й бе в съзнание и беше задала въпрос с ясен глас. Какво? Но Кара нямаше представа какво има предвид майка й. Може би искаше да попита, какво каза преди малко. Или, какво правиш в стаята ми? Коя си изобщо? Или, чух да споменават думата какво, но не знам значението й, а ме беше срам да попитам. Важно е, но не си я спомням. Какво, какво, какво? Сетне майка й се загледа през прозореца към брашляна и добави. Всичко мина добре. Отлично се справихме. Кара знаеше, че само ще се обърка повече, ако се опита да води разговор, когато майка й е в такова състояние. Изреченията й нямаха никаква връзка едно с друго. Понякога старата жена забравяше мисълта си дори в рамките на едно и също изречение и изпадаше в объркано мълчание. Затова Кара продължи да говори, да разказва за представлението. И сетне, още по-възбудено, обясни на майка си как е помогнала на полицията да залови един убиец. За момент майка й се намръщи, сякаш се е сетила за нещо отдавна забравено, и сърцето на Кара се разтуптя силно. Старицата се надигна. Намерих кутията. Не съм мислила, че ще я видя отново. И пак отпусна глава на възглавницата. Кара стисна и умруци. Издиша шумно. Аз съм, мамо. Аз. Галената принцеса. Не ме ли виждаш? Кой? Мамка ти. Изкрещя на ум Кара на демона, обладал бедната парица и измъчващ душата й. Остави я на мира. Върни ми я. Здрасти, стресна я женски глас от към вратата. Кара бързо изтри няколко сълзи от очите си, сякаш изпълняваше някакъв фокус с изчезване, сетне се обърна. Здравей. Май си ме проследила. Нали съм полицай? Това ми е работата, отвърна Амелия Сакс. Носеше две чаши кафе и подаде едната на Кара. Извинявай. Малко тъп подарък. Кара разклати чашката, която държеше. Беше празна. Хвърли я и взе новата. Кофеинът никога не ми идва в повече, отбеляза тя и отпи. Благодаря. Как беше обядът? Забавен. Тази Джейни не голяма сладорана. Том направо е влюбен в нея. Дори успя да разсмее Линкълн. Да, такава си е. Добра душа, съгласи се Кара. Бълзак те привика доста бързо след представлението, отбеляза Амелия. Дойдох, за да ти благодаря отново. И да те попитам колко ти дължим за помощта. Не съм мислила за пари. Благодарение на те попитах кубинско кафе. Мисля, че това е достатъчно възнаграждение. Не, изпрати ни някаква сметка.
Дай я на мен, аз ще се погрижа да ти я осребрят. Да си играя на частен детектив. Ще имам какво да разказвам на внуците си. Хей, свободна ли си тази вечер? Господин Бълзак излезе с приятеля си. Аз ще се видя с някои мои приятели в Сохо. Искаш ли да дойдеш? С удоволствие. Може. Сакс замълча и погледна на драмото на Кара. Здравейте. Кара се обърна. Майка и гледаше изпитателно полицайката. Тя всъщност не разбира нищо, обясни младата жена. Беше през лятото, рече старицата. През юни, сигурна съм. Затвори очи и се отпусна в леглото. Добре ли е? Временно е така. Скоро ще се оправи. Понякога приказва смешни неща. Кара погали старицата по ръката и попита Сакс, а твоите родители? И моето положение е като твоето. Баща ми почина. Майка ми живее близо до мен в Бруклин. Може би твърде близо, за да съм спокойна. Но сме постигнали. Разбирателство. Кара знаеше, че разбирателството между майка и дъщеря е сложно като международен договор и затова не по-любопитства. Щеше да има време за това по-късно. В стаята прозвуча силно пилкане и двете жени посегнаха едновременно към пейджерите си. Беше пейджерът на Амелия. Изключих си мобилния, когато дойдох, обясни тя. На входа имаше знак, че са забранени. Може ли да се обадя? Разбира се. Сакс вдигна слушалката и набра, Кара се зае да оправя завивките на майка си. Помниш ли онова пансионче в Уорвик, мамо? Близо до замъка. Помниш ли? Кажи ми, че си спомняш. Райм. Аз съм, заговори Амелия. След няколко секунди попита стреснато. Какво? Кога? Кара се обърна към полицайката. Амелия я гледаше и клатеше глава. Веднага идвам. С нея съм. Ще й кажа. Сетне затвори. Какво има? Попита Кара. Явно няма да мога да дойда с теб и приятелите ти. Пропуснали сме някакво ключе или телчица. Уир се освободил от мелезниците в ареста и се опитал да вземе пистолета на един от надзирателите. Убите. О, Боже! Амелия тръгна към вратата. Трябва да извърша огледа. Спря и погледна Кара. Знаеш ли, тревожех се, че ще избяга преди процеса. Този човек беше прекалено способен. Сега обаче мисля, че си получи възмездието. О, а за сметката. Каквото решиш, че трябва да ни вземеш, можеш да го удвоиш. Звезда, звезда, звезда. Констабъл иска да ви даде информация, каза адвокатът по телефона. Провел е малко разследване, а? Попита мрачно Чарлз Грейди. Мрачно, но не саркастично. Прокурорът нямаше нищо против Джозеф Рот, който макар че защитаваше един буклук беше опитен адвокат и се отнасяше с уважение към прокурорите и полицията. В замяна на това Грейди също го зачиташе. Да, проведе няколко телефонни разговора с Кантон Фолс и посплаши двама от патриотите си. Те поразпитаха. Изглежда, някои от членовете действат на своя глава. Кой? Стемпъл? Барнс? Не стигна до такива подробности. Знам само, че е много ядосен. Все повтаря, предатели, предатели. Грейди не изпитваше особено съчувствие към арестанта. И ти ще изгниеш с другите. Помисли си. На адвоката каза. Нали знае, че няма да го оставя толкова лесно? Много добре го разбира, Чарлз. Знаеш ли, че Уир е мъртъв? Да. Трябва да ти кажа, че Андрю посрещна с радост тази новина. Наистина вярвам, че няма нищо общо с опита за покушение срещу теб, Чарлз. Грейди не споделяше мнението си по делата с никого от защитата, дори с най-почтените адвокати. Затова само попита. Информация му е сигурна, нали? Да, сигурна е. Грейди му вярваше. Рот не се оставяше да го заблуждават лесно. Щом смяташе, че констабъл е на път да издаде някой от другарите си, значи така щеше да стане. Колко успешно ще премине процесът след това, беше друг въпрос. Ако обаче информацията на констабъл бе добра и щатската полиция си свърши работата, той бе убеден, че ще пъхне престъпниците зад решетките. Освен това щеше да се погрижи уликите да бъдат анализирани от Линкълн Райм. Грейди изпитваше смесени чувства за смъртта на Уир. Макар официално да бе заявил, че е загрижен от разстрела на арестанта и че ще проведе сериозно разследване, той тайно се радваше, че негодникът си го е получил. Все още беше потресен от мисълта, че един убиец може да проникне с такава лекота в апартамента му и да убие него и семейството му.
Грейди изгледа жадно чашата с вино, от която тък му се канеше да отпие, но последствията от този телефонен разговор изключваха употребата на алкохол в близките часове. Случаят Констабъл беше важен и той трябваше да е със съвършено бистър ум. «Иска да се срещнете лично», добави Рот. Виното беше скъпо Каберне Совиньон от Гардич Хилс, 1997 година. Превъзходна винарна и превъзходна реколта. За колко време можеш да стигнеш до ареста? Попита адвокатът. За половин час. Тръгвам веднага. Грейди затвори телефона и обяви на жена си. Добри новини. Луис, едрият полицай, каза. Идвам с вас. След залавянето на Уирлон Селито беше намалил охраната на прокурора на един човек. Не, остани с семейството ми, Луис. Така ще съм по-спокоен. Жена му попита предпазливо. Ако това е добрата новина, скъпи, коя е лошата? Че се налага да пропусна вечерята, отвърна прокурорът. Лапна няколко дребни бисквити, отпи голяма глътка от превъзходното вино и си помисли. По дяволите, хайде да празнуваме. Звезда, звезда, звезда. Сакс спря очукания си Шевролет Камаро пред Сентър Стрит 100. Остави полицейския си пропуск на таблото и слезе. Кимна на полицаите, чакащи отпред, и попита. Къде е местопроизшествието? На първия етаж, отзад. Коридорът на отдела за картотекиране. Районът отцепен ли е? Да. С чие оръжие е убит? На надзирател Линда Уелс. Доста е разстроена. Негодникът изчупил носа. Сакс взе един от куфарите, закрепи го на количка за багаж и го повлече към входа на съда. Останалите техници я последваха. Нещата бяха ясни. Случайна стрелба при опит за бягство на арестант. Въпреки това, тъй като беше загинал човек, трябваше да се направи оглед. Амелия Сакс щеше да свърши работата си не по-малко съвестно от всеки друг път. Един надзирател провери документите и ми ги поведе по лабиринта от коридори. Накрая стигнаха до затворена врата, преградена с жълта лента. В помещението завариха детектив, разговарящ с една униформена надзирателка с разкървавен нос. Сакс се представи и обясни, че тя ще извърши огледа. Детективът се отдръпна и полицайката попита другата жена какво се е случило. С запъване надзирателката обясни, че арестантът успял някак да разкопча белезниците си. За 2-3 секунди го направи. Всичките белезници. Ей така, просто се отвориха. Не е пипал ключа ми. Тя посочи към джоба на блузата си, където явно го държеше. Имал е ключа или някаква тел в кръка си. В джоба ли? Намръщи се Сакс, като си спомни колко внимателно го бяха претърсили. Не, в кръка си. Ще видите. Надзирателката кимна към коридора, където лежеше трупът на Уир. Има процеп в кожата. Под една лепенка. Случи се толкова бързо. Сакс предположи, че сам се е наранил, за да скрие инструментите си. Мисълта я отврати. После хвана служебното ми оръжие и се сборичкахме. И той просто стреля. Не исках да натискам спусъка. Наистина не исках, но... Опитах се да установя контрол, но не успях. И той просто стреля. Установявам контрол. Служебно оръжие. Тези официални термини вероятно бяха опит да се отърси от вината, която чувстваше. За нея не беше важно, че един убиец е мъртъв, че животът ѝ е бил в опасност, че този човек е изиграл десетки други полицаи. Не, важното бе, че тя е сбъркала. За жените в нью-йоркската полиция летвата беше вдигната твърде високо. И грешките им се наказваха много по-строго, отколкото при мъжете. Ние го арестувахме и претърсихме, успокои я Сакс. И сме пропуснали да видим ключето. Да, измърмори надзирателката, но пак ще го водят. Имаше предвид разследването по случая. Да, така щеше да стане. Е, Сакс смяташе да извърши огледа колкото можеше по-пълно, за да осигури максимална подкрепа на тази жена. Уелс опипа внимателно носа си. Ох, как боли! От очите й течаха сълзи. Какво ще кажат сега децата? Винаги ме питат дали се занимавам с нещо опасно. Аз им казвам, че не. А вижте сега това. Сакс си сложи гумени ръкавици и поиска пистолета на надзирателката. Извади пълнителя и патрона от зарядната камера. Прибра ги в едно найлоново пликче. Можете да си вземете кратка отпуска, посъветва жената, като влезе в ролята на бъдещ сержант. Уелс дори не ячу. Той просто стреля, каза глухо. Не съм искала да става така. Не съм искала да убивам никого. Линда, можете да си вземете отпуска.
Седмица, 10 дни. Мога ли? Говорете с началника си. Да. Добре. Може. Уелс стана и се приближи до лекаря, разговарящ с партньора й, който имаше отлук на врата, но иначе изглеждаше добре. Техниците разположиха нещата си пред вратата на коридора, където бе станал инцидентът, отвориха куфърчетата си и подредиха екипировката за съхранение на уликите, за взимане на отпечатъци и за снимане. Сакс облече белия си гащеризон за огледи и сложи гумени ленти на обувките си. Закрепи микрофона на главата си и поиска от централата връзка с Линкълнрайм. Скъса полицейската лента и отвори вратата, като си мислеше, процеп в кожата. От всички престъпници, с които сме се сблъсквали, фокусника е най. О, мамка му! Избухна. И аз се радвам да те чуя, Сакс, прозвуча гласът на Райм в слушалките. Поне мисля, че си ти. Има много смущения. Не мога да повярвам, Райм. Изнесли са трупа преди огледа. Коридорът беше целият в кръв, но празен. Какво? Изкрещя той. Кой е позволил такова нещо? В криминологията основно правило е, че медиците могат да влязат на мястото на престъплението, за да спасят пострадал, но при убийство трупът не може да се пипа от никого преди огледа, дори от съдебния лекар. Кариерата на онзи, който бе допуснал изнасянето на фокусника, беше сериозно застрашена. Има ли проблем, Амелия? Попита един от техниците зад нея. Виж. Изсъска тя и кимна към коридора. Хората на съдебния лекар са го изнесли преди огледа. Какво е станало? Младият техник се намръщи. Спогледаха се с колегата си, сетне измърмори. А, съдебният лекар е навън. Говорихме с него, когато пристигнати. Онзи, който хранеше гълъбите. Канеше се да чака, докато приключиш с огледа. Какво става? Изръмжа Райм. Чувам някакъв говор, Сакс. Медиците са навън, Райм. Явно не те са изкарали трупа. Какво? О, мамка му. Не. Побиха я тръпки. Райм, да не мислиш. Какво виждаш, Сакс? Изрева той. Как изглежда кръвта? Тя изтича до кървавото петно на стената и го разгледа. О, не, не изглежда нормално за изстрел, Райм. Мозъчно вещество, кости. Има някакво сиво вещество, но и то не изглежда нормално. Има парченца от кости. Направи полеви кръвен тест. Тя изтича при вратата. Какво? Попита един от техниците, но видя лицето и млъкна. Сакс разрови трескаво съдържанието на един от куфарите. Грабна Каселмайеровия комплект за изследване на кръв и се върна при петното. Взе проба от стената. Капна и фенол в талеин и след секунда вече знаеше резултата. Нямам идея какво е, но определено не е кръв. Погледна към едно червено петно на пода. То вече изглеждаше истинска кръв. Направи му проба и се оказа, че предположението е вярно. Сетне забеляза кърваво ножче за бръснене в ъгъла. Мамка му, Райм, само е имитирал стрелба. Порязал се е някъде, за да кърви наистина и да заблуди надзирателите. Тя присви очи при тази противна мисъл. Предупреди охраната. Да затворят всички изходи. Детективът дотича и се втренчи в пода. Линда Уелс също се появи. Краткото облегчение, което почувства, когато разбра, че не е убила никого, бързо премина и тя си даде сметка за далеч по-тежките последствия от случилото се. Не, той беше там. Очите му бяха отворени. Изглеждаше умрял, запищя отчаяно тя. Главата му. Цялата беше в кръв. Виждаше се. Виждаше се дупка. Виждала се илюзия за дупка, помисли си мрачно Сакс. Изходите са блокирани, извика детективът, но, по дяволите, този коридор не е с специална охрана. Може вече да е навсякъде. Да е откраднал кола или да пътува с метрото към Куинс. Амелия Сакс започна да раздава заповеди. Какъвто и да беше чинът на детектива, той бе толкова потресен от бягството, че не прояви претенции за спазване на йерархията. Веднага да се подаде сигнал за издирване, нареди тя. До всички служби в града, федерални и щатски. Името е Ерик Уир. Бял мъж. Около 50-те. Имате снимка от картотекирането. С какво беше облечен? Обърна се детективът към Уелс и партньори. Те дадоха грубо описание. Сакс обаче знаеше, че надали има значение. Сигурно вече беше облечен по друг начин. Можеше да изглежда всякак. Тя погледна четирите разклонения на коридора, които се виждаха от мястото й.
Различи силуетите на десетина души. Надзиратели, чистачи, полицаи. А може би и фокусника, предрешен като един от тях. За момента обаче тя остави преследването в ръцете на детектива и се зае със своята работа, с огледа, който бе очаквала да бъде кратка формалност, а се оказваше въпрос на живот и смърт. 37. Малери внимателно се промъкваше през подземието на ареста и размишляваше над бягството си, като се обръщаше мислено към въображаемата си публика. Звезда, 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 нека споделя с вас една тайна. За да заблудиш наистина някого, не е достатъчно да го разсредоточиш по време на номера. Това е така, защото, когато се сблъска с явление, противопоставящо се на логиката, човешкият мозък продължава да си го припомня след това и се мъчи да разбере какво е станало. Илюзионистите наричат това реконструкция и ако номерът не е достатъчно добре подготвен, интелигентните, подозрителни зрители ще бъдат заблудени само за кратко, след което ще се досетят за метода на фокуса. Как да измамим такава публика? Използваме най-неочаквания възможен метод, или някой абсурдно прост, или някой безумно сложен. Например, известен илюзионист се появява на сцената и изважда цяло паунов перо от една кърпичка. Публиката трудно може да се досети за метода, защото перото сякаш наистина излиза от плата. Какъв е методът? Перото наистина излиза от плата. В кърпичката има дупка. Зрителите се сещат за тази възможност, но я отхвърлят като прекалено проста за такъв велик илюзионист. Склонни са да си мислят, че той прави нещо далеч по-сложно. Още един пример. Илюзионистът е на ресторант с приятели и те го молят да им покаже няколко номера. Отначало той отказва, но после се съгласява. Взима една покривка от келнера, вдига я пред двама влюбени, вечерящи на съседната маса, и ги изчезва заедно с масата за секунда. Приятелите му са удивени. Как е възможно? Никога не биха се досетили, че илюзионистът е предполагал, че ще го накарат да им покаже някой фокус и се е договорил с собственика на ресторанта, осигурил е подготвена, сгъваема маса и е наел двама актьори. Когато вдига покривката, те изпълняват номера според договореното. В реконструкцията на видяното клиентите на ресторанта отхвърлят истинския отговор като прекалено невероятен за такова уж импровизирано представление. Същото се получи в илюзията, която ще нарека застреляният затворник. Звезда, звезда, звезда. Реконструкция. Много илюзионисти забравят за този психологически процес, но Малерик никога не го пренебрегваше. Беше го взел предвид още когато планираше бягството си. Надзирателите, които го водеха по коридора, вярваха, че виждат как затворникът отключва белезниците си, хваща пистолета и загива пред очите им. Това ги потресе, уплаши, ужаси. Ала дори в такива напрегнати моменти мозъкът не престава да работи и още преди димът да се разсее, те вече анализираха събитията и обмисляха възможностите си за действие. Също като публиката те направиха реконструкция на случилото се и тъй като знаеха, че Ерико е опитен илюзионист, допуснаха и възможността да е симулирали изстрела. До ушите им достигна истински гръм от истински пистолет. Пред очите им куршумът пръсна главата на един човек и след миг пред тях лежеше труп, омазан с кръв, мозък и парченца кости, с безжизнени очи. В резултат на реконструкцията те достигнаха до извода, че е невъзможно човек да имитира изстрел по толкова сложен начин. И така, убедени, че е мъртъв, го оставиха сам в коридора и без белезници, докато трескаво уведомяваха началниците си. Питате се за метода ми, почитайма публика. Докато вървяха по коридора, Малерик си сложи гумените ръкавици, които измъкна от задния джоб на надзирателката. Сетне свали лепенката на хълбука си и извади универсалния ключ за белезници от малкия процеп в кожата си. След като се освободи, удари жената в лицето, мъжа, в гърлото и издърпа пистолета. Кратко боричкане. И накрая насочи пистолета зад главата си и натисна спусъка. В същото време взриви миниатюрната бомбичка, залепена на обръснатата кожа под косата му, където носеше и плоско балонче с изкуствена кръв, парченца сива гума и телешки кости. За по-голяма автентичност поряза слепоочието си с едно скрито ножче за бръснене, на място, което кърви много, но не боли особено. Сетне се просна на пода и остана неподвижно, като дишаше съвсем леко. Очите му изглеждаха като на мъртвец, защото си беше капнал гъста течност, придаваща им замъглен вид и позволяваща му да не мига. Мамка му, какво направих? Мамка му?
Помогнете, някой да ми помогне. О, надзирател Уелс, твърде късно. Аз вече бях мъртъв като прегазено куче. Той продължи през лабиринта от коридори в мазето на съда до един килер, където преди няколко дни беше скрил новата си дегизировка. Свали и скри старите си дрехи. Преоблече се, сложи си малко грим и след по-малко от 10 секунди бе готов за следващата си роля. Надникна през вратата. Коридорът беше празен. Той излезе и се забърза нагоре по стълбите. Почти беше време за финала. Звезда, звезда, звезда. Било е резерва, обяви Кара. Младата жена отново беше в дома на Райм. Резерва ли? Не разбра той. Алтернативен план. Всички добри илюзионисти имат по един или два резервни плана за всеки фокус. Сигурно е предвиждал възможността да го заловят и се е подготвил. Как го е направил? Бомбичка под балонче с изкуствена кръв, скрито под косата. Изстрелът ли? Може да е било имитация. При повечето номера словене на куршуми във въздуха се използват пистолети с фалшиви цеви или истински пистолети с халосни патрони. Може да е подменил оръжието на надзирателката. Съмнявам се, каза Райм и погледна Селито. Дебелият полицай се съгласи. Да, няма начин да е подменил пистолета или да го е презарядил с халосни. Е, значи само се е престорил, че пистолетът стреля в него, обясни Кара. Извъртял го е под друг ъгъл. Ами очите? Попита Райм. Свидетелите твърдят, че били отворени, не мигали и били помътнели. Има десетки приспособления за симулиране на смърт. Използвал е капки, които смазват роговицата. Те дават възможност да не мигаш 10-15 минути. Има и контактни лещи с подобно действие. Те придават на човек премрежен поглед като на зомби. Зомбита е изкуствена кръв. Боже, каква бъркотия! Как е минал през скапания детектор за метал? Още не са били влезли в района за задържане, обясни Селито. Станало е по пътя. Райм въздъхна. Сетне се сопна. Къде, по дяволите, се губят уликите? Погледна Мелкупър, сякаш стройният техник можеше да накара пратката от градския арест да се материализира. Оказа се, че в сградата на съда има две местопрестъпления, коридорът и едно складово помещение в мазето, където бяха намерени средствата за дегизиране на престъпника. На вратата се позвани и след малко Роланд Бел нахълта в лабораторията. Не мога да повярвам, възкликна задъхано. Потвърди ли се? Наистина ли се е измъкнал? И още как, измърмори хладно Райм. В момента претърсват сградата. Амелия също е там, но още не са открили следа. Може да е напуснал града, изръмжа Бел, но мисля, че е време да прехвърлим Чарлз и семейството му в тайна квартира, докато се разбере какво ще става. Напълно съм съгласен, рече Селито. Детективът извади мобилния си телефон и се обади. Луис, Роланте, слушай, Уир е избягал. Не, не, изобщо не е умрял. Било е номер. Искам Грейди и семейството му да се прехвърлят в тайна квартира, докато го пипнем. Изпращам ти. Какво? При тази единствена дума всички в стаята се обърнаха към Бел. С кого е? Сам? Какво искаш да ми кажеш? Райм се вгледа в намръщеното, иначе добродушно лице на южняка. За пореден път в това разследване събития, които бяха изглеждали непредвидими, се оказваха внимателно планирани. Бел се обърна към Селито. Луис каза, че си се обадил и си изтеглил охраната. Къде съм се обадил? У Грейди. Казал си на Луис само той да остане и си освободил всички други. Откъде на къде ще ги освобождавам? Мамка му отново го е направил. Също както с охраната пред цирка. Положението е сериозно, обяви Бел. Грейди е тръгнал към централното управление, за да разговаря с констабъл за някакво споразумение. Заговори по телефона, не се отделяй от жената и детето, Луис. Ще се обадя на останалите от екипа. Веднага ще ги изпратя. Не пускай никого. Аз ще се опитам да намеря Чарлз. Той затвори и набра друг номер. Остана заслушан известно време. Никой не отговаря, обяви накрая и остави съобщение. Чарлз, тук е Роланд. Уир е избягал и не знаем къде е и какво е замислил. Щом чуеш това съобщение, отиди при някой полицай, когато познаваш лично, и ми се обади. Продиктува номера си и отново набра. Свърза се с Бохауман, началника на отряда за бързо реагиране. Предупреди го, че Грейди е на път към градския арест без никаква охрана. Сетне затвори и поклати глава. Издънихме се яко. Втренчи се в таблицата с уликите.
И така, какво е намислил нашият човек? Едно само знам, отвърна Райм. Не смята да напуска града. Това преследване явно му доставя удоволствие. Единственият смисъл на живота ми са представленията. Илюзионизмът, магията. Звезда, звезда, звезда. Благодаря, господине. Благодаря. Надзирателят се стъпи са при тези учтиви думи, сетне въведе Андрю Констабъл в стаята за разпити на последния етаж на гробницата в Долен Манхатен. Затворникът се усмихваше като свещеник, благодарящ на енорящите за щедрите им подаяния. Надзирателят освободи ръцете на Констабъл и отново ги стегна с белезници, но отпред. Господин Рот тук ли е, господине? Сядай и млъквай. Добре. Констабъл седна. Млъквай. Както кажеш. Надзирателят излезе и останал сам в стаята, затворникът се загледа през замазаните прозорци към града. Той беше селско момче, но въпреки това ценеше Ню Йорк. Чувстваше безкраен гняв и беше неописуемо потресен от атентатите на 11 септември. Ако властите се бяха вслушали в него и Патриотичния съюз, това никога нямаше да се случи, защото хората, които искаха да навредят на американския начин на живот, щяха да бъдат прогонени и изобличени. Трудни въпроси. След малко тежката метална врата се отвори и надзирателят пусна Джозеф Рот в стаята. Здравей, Джо. Грейди съгласи ли се да преговаря? Да. Трябва да дойде до 10 минути. Налага се обаче да му предоставиш някаква съществена информация, Андрю. О, ще я получи. Констабъл въздъхна. И след последния ни разговор научих още неща. Казвам ти, Джозеф, сърцето ме боли от онова, което се случва в Кантон Фолс. А то се е вършило с години под самия ми нос. Тази история, за която разправил Грейди, за заговора за убийство на щатски полицай. Аз си мислех, че са пълни глупости, но не, моите хора наистина са го планирали. Можеш ли да кажеш имена? И още как. Имената на мои приятели. Добри приятели. Поне в миналото. Този обяд в Риверсайд Ин. Някой от тях наистина са наели Оне Уир, за да убие Грейди. Мога да му кажа имена, дати, адреси, телефонни номера. И има още. Много от патриотите са готови да съдействат. Не се бой. Добре, каза с облегчение Рот. Отначало Грейди ще се държи агресивно. Това е неговият стил. Но мисля, че нещата ще се наредят. Благодаря, Джо. Радвам се, че работиш за мен. Трябва да ти кажа, Андрю, че отначало това малко ме изненада. Да наемеш адвокат Еврейн. Нали се сещаш, при всичко, което се говори за теб? Но после ме опозна. После те опознах. Това ми напомня за нещо, което исках да те питам. Кога беше Пасха? Преди седмица. Спомняш ли си онази вечер, когато си тръгнах по-рано? Да. Констабъл кимна. Какво е значението на празника? Когато първородните синове на египтяните били избити, Господ преминал над домовете на евреите и спасил техните деца. О, аз си мислех, че е в чест на преминаването през границата на свещената земя. През Червено море или каквото е там. Рот се засмя. Да, има логика. Както и да е. Съжалявам, че не ти пожелах весел празник. Благодаря, Андрю. Адвокатът се вгледа в очите на клиента си. Ако нещата се уредят, може би с жена ти ще дойдете на нашия седай до година. Това е тържествена вечеря. Събираме 15 души. Не всички са евреи. Весело е. Бъди сигурен, че ще дойдем. Двамата мъже си стиснаха ръцете. Това е още един стимул да ме измъкнеш от тук. Затова нека се залавяме за работа. Кажи ми пак обвиненията и за какво мислиш, че ще успеем да се споразумеем с Грейди. Констабъл се протегна. Приятно е ръцете ти да са пред теб и да нямаш окови на краката. Настроението му беше толкова добро, че дългият поменик с причините, поради които щатът и народът го смятаха за опасен за обществото, му се стори забавен. Този обезпокоителен монолог бе прекъснат от надзирателя. Той даде знак народ да излезе и двамата проведоха кратък разговор. По лицето на адвоката се изписа загрижено изражение. Той се върна при клиента си и каза: «Ще се наложи да чакаме, защото Уир е избягал. В сградата е». Констабъл се намръщи. «Тук?» «Да». «Грейди в безопасност ли е?» «Не знам. Предполагам, че охраната му в момента го търси». Арестантът въздъхна. «Нали знаеш кой ще опере пешкира?» «Аз. Писна ми. Уморих се от тези гадости.
Ще разбера къде е Уир и какво е намислил. Ти? Как? Ще накарам всичките си верни съмишленици в Кантон Фолс да издират Бърнс. Може би те ще го убедят да каже къде е Уир и какво прави. Чакай, Андрю, измънка смутено Рот. Да не направиш нещо незаконно. Не, имай ми доверие. Сигурен съм, че Грейди ще ти е благодарен. Нека си остане между нас, Джо. 5 пари не давам за Грейди. Правя го заради себе си. Ще им поднеса главите на Уир и Бърнс на Тепсия. Дано всички най-после ми повярват, че съм почтен човек. Хайде сега да завъртим няколко телефона и да видим какво се крие на дъното на тази помия. 38. Хопс Уентуърт не излизаше много често от Кантон Фолс. Сега, облечен като чистач и тикащ количка с метли, парцали и въдицата си полуавтоматична карабина Колтар 15, той размишляваше, че големият град доста се е променил от последното му идване преди 20-на години. Явно всичко, което беше чувал за проказата, която бавно разяжда бялата раса, бе съвършено вярно. Боже всемогъщи, виж само, в Ню Йорк имаше повече жълти, отколкото в Токио, а латиноамериканците бяха като мухи. Да не говорим за арабите, Хопс недоумяваше защо след сриването на близнаците не са ги изловили и изтрепали. Една жена, увита в чаршафи, тък му пресичаше. Той изпита силно желание да я убие, защото сигурно познаваше някого, чието познати са нападнали страната му. Индийците и пакистанците също, те трябваше да бъдат изпратени незабавно там, откъдето са дошли, защото, по дяволите, той не разбираше и една думичка от онова, което казваха, да не говорим, че не са и християни. Хобс беше бесен на правителството, задето бе отворило границите и беше пуснало тези скотове да наводнят родината му и да изтикат достойните люди в изолирани островчета на спокойствието, места като Кантон, Фолс, които с всеки изминал ден ставаха все по-малко и по-малко. Господ обаче бе извикал от мъстителя Хобс Уентуърт и му беше възложил благословената мисия на борец за свобода. Защото Джеди Барнс и приятелите му знаеха, че Хобс има таланти в друга област, освен разказването на библейски истории за деца. Той умееше да убива. И го правеше много, ама много добре. Понякога въдицата му бе дълъг нож, понякога тънко въже, понякога лек пистолет, понякога сглобяем лък. 10-ната му мисии през последните няколко години бяха минали безупречно. Един латинов Масачузетс, един ляв политик в Олбани, една чернилка в Бърлингтън, един доктор-детеубиец в Пенсилвания. Народът знаеше, че това са те. А сега той щеше да прибави един прокурор към списъка. Хопс избута количката през почти празния подземен паркинг на Сентър Стрит и спря до една врата. Придаде си отекчен вид, досущ като на чистач, на когото предстои да застъпи на смяна. След няколко минути вратата се отвори и от нея излезе жена на средна възраст с куфърче, дънки и бяла блуза. Той и кимна учтиво и тя му се усмихна, но затвори вратата зад себе си. Извини му се и обясни, че не може да го пусне заради засилените мерки за сигурност. Той я увери, че разбира, и също се усмихна. След минута вече пъхаше мъртвото и тяло в количката. Взе електронния и пропуск, прекара го през процепа на ключалката и вратата се отвори. Хопс се качи с асансьора на третия етаж. Още тикаше количката с тялото на жената, покрито с пликове за буклук. Стигна до кабинета, който господин Уир бе сметнал за най-удобен за целите им. Без изглед към улицата и тъй като беше на статистическия отдел, не бе много вероятно някой служител да има бърза работа в неделя. Вратата беше заключена, но едрият мъж я отвори с един ритник. Господин Уир беше казал, че няма време да го учи да отваря ключалки. Вътре Хопс извади пушката си, монтира и оптичния мерник и погледна през него към улицата. Мястото беше идеално. Нямаше начин да пропусне. В интерес на истината обаче той беше малко нервен. Не го тревожеше самото убийство, това беше лесно. Загрижен бе за измъкването си след това. Той обичаше живота в Кантон Фолс, обичаше да разказва библейски истории на децата, обичаше да ловува, да лови риба, да излиза с приятелите си. Дори Синди понякога му доставяше удоволствие, стига да е в подходящо настроение и да си пине. В плана на магиосника Уир бе предвидено и бягството му. Когато Грейди се появи, Хопс щеше да изстреля 5 куршума един след друг през запечатания прозорец. Първият изстрел щеше да счупи стъклото и куршумът можеше да се отклони, но останалите щяха да бъдат смъртоносни. Сетне Хопс трябваше да отвори вратата на аварийния изход, но не да излиза оттам.
Това било, за да отклони вниманието на полицията от истинския му път за бягство. Щеше да се върне в подземния паркинг. Там бе оставил стария си доч на едно място за инвалиди. Трябваше да се вмъкне в багажника му. По някое време, може би още през нощта, но най-вероятно на следващия ден, колата щеше да бъде вдигната и откарана за нарушение на реда на паркинга. Фирмите, занимаващи се с извозването на неправилно спрени коли, бяха частни и служителите им нямаха право да отварят нито самите автомобили, нито багажниците им. Така колата щеше да бъде изкарана от сградата. Когато реши, че е безопасно, Хопс щеше да излезе и да се върне в Кантон Фолс. В багажника имаше достатъчно храна и вода и един буркан, в който да ходи по малка нужда. Планът беше хитър. И като благословен от мъстител на Господ Хопс щеше да положи всички усилия, за да го изпълни. Докато се целеше в случайните минувачи, за да нагласи мерника си, Хопс се замисли, че господин Уир вероятно е бил дяволски добър фокусник. Почуди се дали след края на всичко това илюзионистът няма да се съгласи да отиде в Кантон Фолс и да даде представление за мълчуганите. Във всеки случай, реши той, можеше да измисли някаква история как Исус владеел фокуснически трикове и карал римляните и неверниците да изчезват. Звезда, потеше се. Студени струйки се стичаха по гърба и подмишниците на Амелия Сакс. Страхът я смразяваше. Отваряй си очите. Тя зави в поредния тъмен коридор на съда с ръка на оръжието. Гърбът си опази, бъди сигурен, Райм. Но от кого да го пазя? От 50 годишен слаб мъж, който може да има брада или да няма? От възрастна жена с униформа на продавачка в барчето? От работник, нощен пазач, чистач, полицай, лекар, готвач, пожарникар, медицинска сестра? От всеки от десетките хора, които имат основателна причина да бъдат тук в неделя? Кой? Радиостанцията изпращя. Беше Селито. На третия етаж съм, Амелия. Тук няма нищо. Аз съм в мазето. Проверих 10 души. Документите им са истински, но той е планирал това с седмици. Кой знае дали не си е направил и фалшиви документи. Качвам се на четвъртия. Прекъснаха и тя продължи да търси. Мина през още няколко коридора. По край десетки врати. Всичките бяха заключени. Такива прости ключалки обаче не означаваха нищо за него. Можеше да ги отвори за секунди и да се скрие в някой тъмен килер или склад. Можеше да се добере до кабинетите на съдиите и да се крие там до понеделник. Можеше да се промъкне през железните врати в подземието и така да си осигури достъп до други сгради в центъра на Манхатън и до метрото. Тя зави зад поредния ъгъл и навлезе в следващия тъмен коридор. Проверяваше всички врати по пътя си. Една от тях бе отключена. Ако той се криеше в килера, вероятно вече я беше чул, затова трябваше да действа бързо. Тя изрита вратата, вдигна фенера, готова да отскочи вляво, ако види долу на оръжие стрелците, които си служат с дясната ръка, имат склонност да насочват оръжието си вляво, когато са изненадани, така изпращат куршума към дясната ти страна, ако стоиш срещу тях. От леко приклекналата поза коленете я боляха. Тя освети стайчката. Имаше няколко кашони и шкафчета. Нищо друго. Когато се обръщаше да си тръгне обаче, тя си спомни, че при едно от престъпленията убиецът се беше скрил под парче черен плат. Затова отново внимателно огледа стаята. Изведнъж почувства леко докосване по врата си. Дъхът изсекна и тя се извъртя рязко, над главата й се поклащаше прашна паяжина. Върна се в коридора. Мина по край още заключени врати. Още задънени улици. Чу стъпки. Към нея се приближи плешив мъж около 60-те в униформа на нощен пазач, носеше документ с автентичен вид. Кимна или отмина. Беше по-висок от Уир, затова тя го удостои само с кратък поглед. После обаче си помисли, че сигурно има начин илюзионистът да промени ръста си. Бързо се извъртя. Мъжът беше изчезнал. Пред нея се простираше дълъг празен коридор. Или привидно празен коридор. Тя си спомни парчето плат, под което се беше крил фокусника, преди да убие Светлана Расникова, огледалото при убийството на Тони Калвърт. Скована от напрежение, Сакс извади пистолета си и тръгна към мястото, където бе изчезнал пазачът, или мнимият пазач. Звезда, къде? Къде е Уир? Роланд Бел тичаше по Сентър Стрит и се оглеждаше.
коли, камиони, колички с хот-дог, младежи, работещи без почивка в адвокатски кантори или инвеститорски къщи, пияни, хора с кучета, хора с пазарски чанти, десетки нюйоркчани, които сноват по манхатънските улици в слънце и в дъжд, защото просто градът ги тегли навън. Къде? Забел животът бе като престрелка. Беше израснал в района на Олбамаро Саунд в Южна Каролина, където оръжията бяха важни за оцеляването, не просто лъскави украшения, и бе научен да ги уважава. Едно от основните правила при стрелбата беше съсредоточаването. Дори лесни изстрели, по хартиена мишена или по елен, могат да бъдат опасни, ако цялото ти внимание не е съсредоточено в целта. Е, в живота беше същото. И Бел знаеше, че каквото и да става в момента в гробницата, той трябва да се съсредоточи само върху своята задача, да охранява Чарлз Грейди. Амелия Сакс бе докладвала, че проверява всеки, когато срещне в сградата на съда, независимо от възрастта, ръста и расата. Току-що бе догонила и проверила документите на някакъв плешив пазач, който бил много по-висок от Уир. Беше претърсила мазето на едното крило на постройката и сега започваше другото. Отрядите на Сели и той Бохауман още претърсваха горните етажи. Към издирването се беше присъединил не друг, а самият Андрю Констабъл, който проверявал следи, водещи към Уир, в провинцията. Е, това вече би било уникален случай, замисли се Бел, ако обвиненият в опит за убийство открие истинския убиец. Бел продължи да оглежда колите наоколо, готов да извади двата си пистолета. Беше стигнал до извода, че е най-логично Грейди да бъде нападнат на улицата, преди да влезе в сградата, откъдето имаше по-малка възможност за бягство. Съмняваше се убийците да са замислили самоубийствена мисия, не се вписваше в профила им. Вероятно щяха да използват момента, след като Грейди слезе от колата си и преди да влезе в сградата на съда. Там щеше да е лесна мишена, на практика нямаше как да се скрие. Къде е Уир? И още по-важно, къде е Грейди? Съпругата на прокурора бе казала, че е взел личната си кола, не служебната. Бел беше наредил веднага да се започне издирване на вулвото, но за сега нямаше никакъв резултат. Той отново огледа улицата, завъртя се. Вдигна очи към сградата от другата страна, нова постройка, приютила няколко държавни служби, с десетки прозорци, гледащи към Сентър Стрит. Бел бе участвал в кратка акция за спасяване на заложници там и знаеше, че на практика сега би трябвало да е празна. Идеално скривалище за убиеца. Улицата обаче също беше подходяща, похитителите можеха да стрелят от преминаваща кола. Къде, къде? Роланд Бел си спомни времето, когато беше ходил на лов с баща си в Грейт Дизмал Суамп в Южна Вирджиния. Един глиган ги бе нападнал и баща му го рани. Животното изчезна в хръстелака. Баща му въздъхна и каза: «Трябва да го гътнем. Не можем да оставим животното ранено». «Ама той ни нападна», възрази момчето. «Виж сега, сине, това е неговият дом. Ние сме натрапници, не той. Това обаче не е важно. Тук не става въпрос за справедливост. Трябва да го намерим, ако ще да го търсим цял ден. Не за да прекратим мъките му, а защото сега той е два пъти по-опасен». Малкият Роланд огледа гъстите тръстики и хръстелаци, простиращи се с километри във всички посоки. «Ама той може да е навсякъде, татко». Баща му се засмя мрачно. «О, не се бой, че няма да го намерим. Той ще ни открие. Дръж пръста си на спусъка, сине. Може да се наложи да стреляш бързо. Готов ли си?» «Да, татко». Бел огледа за пореден път автомобилите, уличките, близките сгради. «Нищо». Нито следа от Чарлз Грейди. Нито следа от Ерик Уир. Нито следа от съучастниците му. Бел опипа приклада на пистолета си. Не се бой, че няма да го намерим. Той ще ни открие. 39. Проверявам всяка врата, Райм. В последния коридор на мазето съм. Остави отряда за бързо реагиране да довърши, посъветва я той и отпусна тежко глава. Трябва да вдигнем цялото управление, прошепна тя. Сградата е дяволски голяма. Намираше се в гробницата и проверяваше подред всички коридори. Тук е зловещо като в консерваторията. Мистерии, мистерии. Някой ден трябва да добавиш нова глава в учебника си, за огледи на таинствени местопрестъпления, пошегува се нервно тя. Добре, трябва вече да пазя тишина, Райм. Пак ще ти се обадя. Райм и Купър отново се заеха с уликите от последното местопрестъпление, нощче за бръснене, проби от истинска кръв,
парченца от телешки кости и сива гъба за миене, симулиращи мозъчно вещество и изкуствена кръв, която се оказа захарен сироп с хранителен отцветител. Не бяха намерени никакво ключе или телчици, престъпникът си ги беше взел. Нямаше други полезни улики от коридора. В килера, където убиецът се беше преобразил, бяха намерили хартиено пликче с остатъци от бомбичката и балончето с изкуствена кръв, гумени ръкавици и дрехите, които бе носил, когато го бяха арестували у Грейди, сив костюм и обувки. По тях Купър намери добри микроулики, каучук и грим, леплив парафин, засъхнало мастило като откритото порано, изкуствени влакна и засъхнала изкуствена кръв. Влакната се оказаха от черен килим. Изкуствената кръв беше боя. Базите данни, до които имаха достъп, не даваха информация за източниците, затова Райм изпрати данните в ФБР с искане за спешно изследване. Изведнъж му хрумна нещо. Кара, обърна се към момичето, седнало до Мел Купър и постоянно прехвърлящо дребна монета по пръстите си. Можеш ли да ни помогнеш? Разбира се. Би ли отишла да повикаш Кадески от цирка? Кажи му за бягството и че искам да му задам още няколко въпроса за Уир. За любимите му номера и дегизировки, за най-често използваните от него трикове. Всичко, което би могло да ни даде представа как изглежда. Може би ще намери негови стари снимки от представления, добави тя и приметна черно-бялата си чантичка през рамо. Той я увери, че идеята е добра, сетне отново се взря в таблицата с уликите. Колкото повече научаваха, толкова по-малко знаеха. Фокусника, место престъпление, консерваторията, описание на извършителя, кестенява коса, изкуствена брада, без особени белези, около 50-те, среден на ръст, нормално телосложение. Безименният пръст и кутрето на лявата ръка са сраснали. Бързо се е преобразил като стар, плешив чистач. Липсва ясен мотив. Жертва. Светлана Расникова. Студентка в консерваторията. Сред роднините, приятелите и със студентите се търсят вероятни заподозрени. Нямала приятел, нямала врагове. Изнасила представление на детски забави. Платка с високоговорител. Изпратена в лабораторията на ФБР. Цифрово аудиоустройство, вероятно съдържало запис на гласа на извършителя. Всички данни са унищожени. Устройството е изработено от престъпника. Използвал е стари железни белезници, за да върже жертвата. Белезниците са марка Дарби. Много стари, английски. Да се направи справка в музея на Худини в Нью Орлианс. Продадени на Ерик Уир миналия месец. Изпратени на пощенска кутия в Денвър. Няма други следи. Счупил е часовника на жертвата точно в 8:00 часа. Памучни конци, с които е вързал столовете. Обикновени. Не подлежат на конкретизиране. Бомбичка за симулиране на изстрел. Унищожена. Не подлежи на конкретизиране. Фитил. Обикновен. Не подлежи на конкретизиране. Първите полицаи докладват за силен блясък. Не са открити следи от веществото. Използвал е памук или хартия за светкавици. Не подлежи на конкретизиране. Обувки, еко, 45 номер. Копринени нишки, сиви, обработени за придаване на матов оттенък. От костюма на чистач. Извършителят вероятно носи кафява перука. Червен американски орех или шейпармелия консперса, вероятно от Сентрал Парк. Почва, наситена с необичайна неорганична мазнина. Изпратена за анализ в ФБР. Так пюр, използва се за смазване на седла и конски сбруи. Черна коприна, 1,2×1,8 метра. Използвана за камуфлаж. Не подлежи на конкретизиране. Илюзионистите я използват често. Каучукови накрайници за пръстите. Следи от каучук, боброво масло, грим. Следи от алгинат. Използва се за моделируем каучуков пълнеж. Оръжие на убийството, бяло копринено въже с черна сърцевина. Въжето се използва за фокус и с промяна на цвета. Не подлежи на конкретизиране. Необичайен възел. Изпратен в ФБР и Военноморския музей, още няма информация. Възелът е от номерата на Худини. Невъзможен за развързване. Използвал симпатично мастило, за да заличи името си от книгата за посетители. Место престъпление, Ист Вилич, жертва, Тони Калвърт. Театрален гримьор. Не е известно да е имал врагове. Няма известна връзка с предишната жертва. Мотив – неизвестен. Причина за смъртта.
Травма от тъп предмет на черепа и разрязване с талон след смъртта. Престъпникът се е измъкнал, преобразен като 70 годишна жена. Кварталът е претърсен за изхвърления костюм и други улики. Нищо не е намерено. Часовникът е счупен точно в 12:00. Вероятна зависимост. Следващата жертва може би ще бъде нападната в 16:00. Убиецът се е крил за догледало. Не подлежи на конкретизиране. Отпечатъци, изпратени в ФБР. Няма съвпадения. Използвал е кота играчка за примамване на жертвата. Не подлежи на конкретизиране. Още неорганична мазнина. Изпратена за анализ в ФБР. Такпюр, използва се за смазване на седла и конски сбруи. Още каучук и грим. Още алгинат. Обувките еко са оставени. Кучешки косми по обувките, от три различни породи. Следи от екскременти. Екскрементите са конски. Место престъпления, свързани с опита за убийство край река Хътсън. Жертва, Черил Марстън. Адвокатка. Разведена, но съпругът е извън подозрение. Няма мотив. Престъпникът се представил като Джон. Има белези на шията и гърдите. Пръстите му са деформирани. Престъпникът се преобразил от гладко избръснат бизнесмен с памучни панталони и риза рокер с дънкова риза с емблемата на Харли. Колата му е потънала в река Харлем, предполага се, че престъпникът е избягал. Тиксо за запушване на устата, не подлежи на конкретизиране. Бомбички, подобни на предишните, не подлежат на конкретизиране. Въже, обикновено, не подлежи на конкретизиране. Вериги и закопчалки, обикновени, не подлежат на конкретизиране. Още следи от грим, каучук и такпюр. Сак, китайски, не подлежи на конкретизиране. Съдържание. Следи от упойващото вещество в лунитразепам. Леплив парафин, не подлежи на конкретизиране. Месингови. Стружки. Изпратени за анализ в ФБР. Вероятно от часовников механизъм. Мастило, черно. Тъмно-синьо яке, без инициали и етикети. Съдържание. Журналистическа карта от CTN на името на Стенли Сафърстин. Репортерът не е заподозрян, няма полицейско досие. Електронен ключ за хотелска стая на APC, Екрън, Охайо. Модел 42, отпечатъци липсват. Директорът на фирмата проверява в картотеката. Детективи Бединг и Сол проверяват хотелите. Търсенето е сведено до три хотела. Челси Лодж, Бекман и Лана Мармс. Хотелът е Лана Мармс. Касова бележка от Riverside Inn, Bedford Junction, Нью Йорк. Четирима души обядвали на маса 12 в събота преди две седмици. Пуйка, пай с месо, пържола, специалитет на деня. Безалкохолни. Персоналът не знае кои са клиентите. Съучастници. Уличката, където е бил арестуван фокусника. Отворил е белезниците. Слюнка ключ, скрит в устата. Кръвната група не може да се определи. Трионче от бръснарско ножче за прерязване на ограничителите. Трупът на полицай Бърк не е намерен. Брегът на река Харлем. Няма улики, само следи от гуми в кълта. От колата е извадена страница от вестник. Заглавие на статиите. Авария в електрозахранването спира работата на полицейски участък за 4 часа. Нью-Йорк гласува по традиция за републиканците. Родителски протест за лошите охранителни мерки в девическо училище. Въоръжена групировка планира масови убийства. Делото се гледа в понеделник. Благотворителен гала концерт през уикенда. Пролетни забавления за малки и големи. Губернаторът и кметът се срещат за новия градоустройствен план на Уестсайд. Место престъпление – домът на Линкълн Райм. Жертва – Линкълн Райм. Самоличност на престъпника – Ерика Уир. Роден в Лас-Вегас. Обгорял в пожар в Охайо преди 3 години. В цирка на Хасбро и братя Келър. След това изчезнал. Изгаряния трета степен. Директор на цирка Бил Едуард Кадески. Присъда в Нью-Джерси за престъпна безотговорност. Маньяк на тема огън. Обръща се към въображаеми зрители с почитаема публика. Изпълнявал е опасни номера. Съпруга, Мери Козгроув, загинала при пожара. След смъртта и не се е свързал с роднините й. Родителите му са починали, няма братя или сестри. Няма криминално досие. Нарича себе си северният магьосник. Напада Райм, защото той може да го спре преди неделя след обед следваща жертва. Цвят на очите, кафяв.
Психологически профил от Тери Добинс. Жаждата за отмъщение предопределя действията му, макар че той може да не го осъзнава. Търси възмездие. Обхванат е от постоянен гняв. С убийствата облегчава болката от загубата на любимата жена и професията си. Наскоро Уир се свързал с асистентите си, Джон Китинг и Артер Лосър в Невада. Питал за пожара и хората, свързани с него. Описват Уир като луд, властен, вманиачен, опасен, но изключително способен. Предстои разговор с тогавашния директор на цирка, Едуард Кадески. Убива жертвите си заради онова, което олицетворяват, вероятно щастливи или повратни моменти в живота му преди пожара. Напоена с бензин кърпичка. Не подлежи на конкретизиране. Нови обувки еко. Место престъпления в градския арест. Бомбичка и балонче с изкуствена кръв, собствена изработка, не подлежат на конкретизиране. Изкуствена кръв, захарен сироп плюс червен хранителен отцветител, парченца телешки кости и сива гъба за имитация на мозъчно вещество, истинска кръв, нощче за бръснене. Гумени ръкавици. Каучук и грим като от предишните местопрестъпления. Леплив парафин. Мастило, черно, подобно на намереното преди. Засъхнала изкуствена кръв боя, изпратена в ФБР. Влакна от килим, изпратени в ФБР. Профил като илюзионист. Извършителят би могъл да използва разсредоточаване, за да измами жертвите и полицията. Физическо разсредоточаване за разсейване. Психологическо разсредоточаване за отклоняване на подозренията. Бягството му от консерваторията е подобно на трика изчезнатият човек. Твърде обичаен. Извършителят е опитен илюзионист. Опитен в триковете с ръце. Владее добре преобразяването. Използва костюми за бързо преобличане от найлон или куприна, покритие за темето, накрайници за пръстите и други каучукови приспособления. Може да е на всякаква възраст, от всякакъв пол или раса. Убийството на Калвърт напомня трика разрязаната жена. Опитен в отварянето на ключалки с тел. Умее да се самоосвобождава. Владее фокуси с животни. Използва ментализъм, за да измъкне информация от жертвата. Използвал фокус с ръце, за да я упои. Опитал се да убие жертвата с аквариума на ходини. Вентрилоквизъм говори с корема си. Нощчета за бръснене. Познава и изпълнявал горящото огледало. Много опасен номер. Звезда, звезда, звезда. В цирка кипеше оживление. До началото на вечерното представление оставаше един час. Карамина под знамето с образа на Арлекин и забеляза полицейската кола, която Райм бе наредил да остане за охрана. Тя вече чувстваше полицаите като свои колеги, затова се усмихна и им махна. Въпреки че не я познаваха, те също и помахаха. Още никой не проверяваше билетите, затова кара влезе безпрепятствено и отиде зад сцената. Забеляза младеж с бележник. На колана му бе закачен служебен пропуск, сякаш беше пистолет. Извинете. Да. Отвърна той с изразен френски акцент. Търся господин Кадески. Няма го. Аз съм помощникът му. Къде е? Не е тук. Вие коя сте? Работя за полицията. Имат въпроси към господин Кадески. Младежът погледна към гърдите й, вероятно, но не задължително, за да види дали има пропуск. Аха. Полицията. Ами. Той е на вечеря. Скоро ще се върне. Знаете ли къде вечеря? Не. Сега ще ви помоля да напуснете. Не можете да стоите тук. Трябва да го видя. Имате ли билет? Не, аз. В такъв случай не можете да го чакате тук. Напуснете. Той не е споменавал нищо за полицията. Ама аз наистина трябва да го видя. Важно е. Наистина трябва да си вървите. Изчакайте го отвън. Може да се разминем. Ако не си тръгнете веднага, ще повикам охраната, заплаши той. Ще си купя билет. Продадени са. А и дори да имахте билет, не можете да стоите зад сцената. Ще ви изпратя. Той я избута към изхода, където разпоредителите вече проверяваха билетите. Навън тя спря и посочи към един фургон с надпис каса. Там ли се продават билети? Той се усмихна подигравателно. Там е касата, но билетите свършиха. Ако искате да питате нещо господин Кадески, обадете се във фирмата му. Кара изчака известно време, сетне зави зад шатрата и се насочи към служебния вход отзад. Усмихна се на пазача и той отвърна със същото, хвърли само бегъл поглед към колана й, където висеше служебният пропуск на младежа с френския акцент.
Беше го откачила лесно от панталона му, докато сочеше касата с глупавия си, но успешно отвличащ вниманието въпрос. Ето ти добър урок, помисли си. Никога не се заяждай с фокусник. Когато се върна зад сцената, тя прибра пропуска и намери една по-отзивчива служителка. Обясни какъв е проблемът, че бивш илюзионист, работил за господин Кадайски, е издирван за убийство и полицията търси директора, за да му зададе няколко въпроса. Жената кимна с разбиране. Беше чула за убийствата и покани кара да изчака, докато Кадайски се върне от вечеря. Даде и специален пропуск и я насочи към една ложа за официални гости, като я увери, че ще накара охраната да я уведоми веднага, щом директорът се появи. Докато отиваше към ложата, пейджерът ѝ изпи ука. Щом видя номера, дъхът ѝ секна, веднага изтича при един телефонен автомат и набра с треперещи пръсти. «Стайв Сънт Манър», прозвуча в слушалката. «Джейнин Уилямс, моля». Наложи се да изчака, стори се цяла вечност. «Ало». Аз съм, Кара. Мама добре ли е? О, добре е. Исках обаче да ти кажа. Не храни излишни надежди, но преди няколко минути се събуди и попита за теб. Знае, че е неделя вечер и си спомня идването ти по-рано. Искаш да кажеш, че помни, че съм била аз? Да, истинското ти име. След това се намръщи и добави, но се представи пак с онзи глупав псевдоним. О, Господи! Възможно ли е да се подобрява? И ме позна и попита къде си. Каза, че искала да ти разправи нещо. Сърцето на Кара заби лудо. Кажи ми нещо. По-добре побързай, скъпа. Може да е трайно, но нали знаеш как е. В момента имам важна работа, Джейнин. Ще дойда веднага, щом се освободя. Кара затвори разтреперена, се върна на мястото си. Напрежението беше нетърпимо. Точно в момента майка й може би питаше за дъщеря си. Мръщеше се разочаровано, че момичето не е там. Нека да дойде по-скоро, замоли се тя и отново погледна вратата с надежда да зърне Кадайски. Нищо. Искаше и се да може да направи някакъв фокус и директорът на цирка да се материализира пред нея. Отново насочи поглед към вратата. За момент не стана нищо. Сетне се появиха няколко души. Никой от тях не беше Кадайски. Бяха просто три жени с средновековни костюми и маски с жални изражения. Звезда, звезда, звезда. Роланд Бел стоеше в началото на една тясна уличка на Долен Манхатън, между високата сграда на съда и някаква невзрачна постройка срещу нея. Все още нямаше и следа от вълвото на Чарлз Грейди. Никаква следа от Уир. Какво бих направил аз на мястото на убиеца? Как бих планирал покушението? В тази ли сграда щях да се скрия? Или в онази кола? Този минувач не е ли малко подозрителен? Ами тази бебешка количка? Този 40-годишен мъж с сладоледа не е ли малко странен? Той отново се завъртя. Къде, къде, къде? От към съда се чу клаксон. Викове. Бел се обърна и се затича по посока на шума, чудеше се дали не е заблуда. Не, беше обикновена улична свада. Той се обърна към входа на съда и се озова лице в лице с Чарлз Грейди, който крачеше бавно по улицата. Вървеше с наведена глава, потънал в размисли. Детективът се втурна към него и извика. Чарлз, залегни. Уир е избягал. Грейди спря и се намръщи. Залегни. Изкрещя задъхано Бел. Оплашен, прокурорът приклекна между две паркирани коли. Какво е станало? Извика. Жена ми, детето. Моите хора ги охраняват, отвърна детективът, сетне извика към минувачите. Полицейска акция. Разпръснете се. Хората се оттеглиха моментално. Семейството ми. Извика отчаяно Грейди. Сигурен ли си? Добре са. Ама Уир. Всичко е било имитация. Избягал е и се крие някъде наоколо. Извикал съм бронирана кола, която трябва да пристигне всеки момент. Бел отново се завъртя, огледа се. Сетне се добра до Грейди и застана над него, с гръб към бизнес сградата от другата страна на улицата. Стой на място, Чарлз. Ще те измъкна. И Бел вдигна радиостанцията си. Звезда, звезда, звезда. Какво беше това? Хопсуен Туърт наблюдаваше жертвата си. Прокурорът беше залегнал на тротуара зад някакъв човек по яке, явно Ченге. Мерникът на Хопс бе насочен точно в гърба на полицая, той безрезултатно се опитваше да се прицели в Грейди. Прокурорът беше залегнал, Ченгето стоеше. На Хопс му се струваше, че ако простреля полицая в гърба, може би ще улучи Грейди в горната част на гърдите.
Имаше обаче опасност куршумът да се отклони и само да рани Грейди. Трябваше да действа бързо. Полицаят говореше по радиостанцията си. След броени минути щяха да довтасат десетки ченгета. «Хайде, отмъстителю», рече си той. «Какво ще правиш сега?» Полицаят още се оглеждаше, продължаваше да закрива с тялото си Грейди, който клечеше като пикаеща кучка. «Добре», реши да простреля ченгето в кръка. Така полицаят най-вероятно щеше да падне по гръб и да му открие видимост към прокурора. Пушката беше полуавтоматична и можеше да изстреля 5 куршума за 2 секунди. Не беше идеално, но по-добро не можеше да намери. На ченгето щяха да са му нужни 1-2 секунди, за да падне или да отстъпи. Докато наблюдаваше детектива през мерника, Хопс се замисли каква история можеше да измисли за децата в Кантон Фолз въз основа на този случай. Исус щеше да влезе в неговата роля, въоръжен с добър лък, и да направи засада на отряд римски войници, които изтезавали християните. Юлий Цезар щеше да се крие сред войниците и да си мисли, че е в безопасност, но стрелата на Исус щеше да проникне сред тях и да убие кучия син. Страхотна история. Щеше да хареса на хлапетата. Полицаят още закриваше прокурора. Добре, хайде, помисли си Хопс и смъкна пред пазителя на голямата пушка. Няма време. Горете в ада, убийци на християни. Прицели се в крака на полицая и постави пръст на спусъка, като със съжаление си мислеше, че ченгето е бяло. Хопс Уентуърт обаче бе научил едно нещо от живота. Човек трябва да улучи целта си, независимо каква е тя. 40. Роланд Бел усещаше характерната миризма на метал, пластмаса и пот от радиостанцията, която държеше пред лицето си. Специален екип 4, готови ли сте? Да. Добре, хайде. В този момент отекнаха изстрели. Бел подскочи. Гърмежи. Изкрещя Грейди. Чух стрелба. Ранен ли си? Стой мирно, нареди Бел и също приклекна. Извъртя се, вдигна пистолета си и се взря в сградата отсреща. Започна да брои трескаво на ум. Видях къде е, рече накрая по радиостанцията. Екип 4, трети етаж, петия прозорец от северния ъгъл на сградата. Сетне се взря в прозореца. Ох! Повтори пак, прозвуча гласът от радиостанцията. Казах ох. Аха, добре. Край. Какво има? Попита Грейди и понечи да се изправи. Не ставай, нареди детективът и се изправи предпазливо. Заоглежда тротуара. Имаше възможност наоколо да дебнат още стрелци. След секунди по улицата се приближи брониран микробус и двамата с Грейди се качиха. Колата потегли към дома на прокурора. Бел хвърли поглед назад, на улицата се появиха още коли на специалния отряд. Не се бой. Той ще ни открие. Е, той наистина ги откри. Бел бе стигнал до извода, че най-вероятно убиецът да се опита да стреля по Грейди от съседната сграда, от някой от долните етажи. Покривът не беше подходящ избор, защото се следеше от десетки видеокамери. Бел остана на открито за примамка, защото знаеше една съществена подробност от случая с освобождаването на заложници. Прозорците на новата държавна сграда бяха запечатани с бронирани стъкла. Имаше малка вероятност похитителят да използва бронебойни куршуми, способни да пробият 2,5 см стъкла, но Бел си спомни един израз, който беше чул преди няколко години. Дори Господ не винаги се презастрахова. Затова реши да рискува, да подмами похитителя да стреля, с надеждата стъклото да се напука и да го издаде. И планът му успя, макар и с една малка промяна, както Бел беше споменал по радиостанцията. Ох! Екип 4 до Бел. Прав беше. Казвай. Вътре сме. Районът е отцепен. Само. Как се наричаха онези? Наградите Дарвин? Нали се сещаш, за най-тъп начин да се самоубиеш? Да, същите. Къде се е праснал? Бел беше забелязал местоположението на похитителя не по напуканото стъкло, а по голямото кърваво петно, което се появи на единия прозорец. Полицаят от специалния отряд обясни на Бел, че куршумите с медна обвивка, използвани от похитителя, са рикоширали от бронираното стъкло, пръснали са се и са се забили в тялото му на 5-6 места, най-вече в слабините, където явно бяха засегнали голям кръвоносен съд. Убиецът беше умрял от загуба на кръв още преди пристигането на отряда. «Кажи ми, че е Уир», рече Бел. «Не, съжалявам. Някой си Хопс Уентуърт от Кантон Фолз». Бел се намръщи.
Значи Уири, може би някои негови съучастници още бяха наоколо. Намерихте ли нещо, което да подскаже къде може да е Уир? Попита той. Не. Само документите на умрелия. И представи си, сборник с библейски притчи за деца. Полицаят замълча, сетне добави. Съжалявам, че трябва да ти го кажа, но има още една жертва, Роланд. Убил е някаква жена, явно за да проникне в сградата. Добре, ще запечатаме стаята и ще продължим издирването на Уир. Край. Детективът поклати глава и се обърна към Грейди. Никаква следа от него. Всъщност, това беше основният проблем. Може би бяха открили цял куп следи, можеше Уир да е сред тях, преоблечен като полицай, санитар, репортер, цивилен детектив, минувач или бездомник, но те просто не го знаеха. Звезда, звезда, звезда. През мътното стъкло на стаята за разпити констабъл видя мрачното лице на едрия чернокош надзирател. Лицето изчезна и пазачът се присъедини към колегата си в коридора. Констабъл стана и се приближи до прозореца. Погледна човека, който току-що се бе показал на вратата. Двамата надзиратели разговаряха мрачно. Какво има? Попита Джозеф Рот. Нищо, отвърна констабъл. Нищо не съм казал. О, стори ми се, че чух нещо. Не. Все пак констабъл се почуди дали не е проговорил някакъв коментар или молитва. Върна се при масата. Адвокатът вдигна поглед от бележника си, където беше записал 6 имена и телефонни номера, дадени им от съмишлениците на констабъл в кантон Фолс. Рот изглеждаше изнервен. Току-що бяха научили, че преди няколко минути някой се опитал да убие Грейди с пушка. Уир обаче още беше в неизвестност. Страхувам се, че Грейди е прекалено уплашен, за да разговаря с нас, сподели адвокатът. Мисля, че трябва да му се обадим у дома и да му кажем какво сме открили. Той почука по бележника си. Или поне да дадем този списък на онзи детектив. Как му беше името? Бел, нали? Да, същият. Рот прокара дебелия си пръст по имената в списъка и попита. Мислиш ли, че някой от тях ще знае нещо конкретно за Уир? Те точно това искат, конкретна информация. Констабъл се наведе и погледна списъка. Взря се в адвоката си и поклати глава. Съмнявам се. Съмняваш ли се? Да. Виждаш ли първия номер? Да. Това е химическото чистене на улица Харисън в кантон Фолс. Този е на клуба по голф. Следващият – на баптистката църква. А тези имена? Ед Дейвис, Бред Самюелс, Джо Джеймс Уоткинс? Да, това са съучастниците на Джеди Барнс. Констабъл се изсмя. Не. Всичките са измислени. Рот се намръщи. Как така? Затворникът се наведе и се вгледа в обърканото лице на адвоката. Искам да кажа, че не съществуват. Не разбирам. Разбира се, че няма да разбираш, прошепна констабъл, жалък шибан еврейн. И удари адвоката си умрук в лицето, преди той да успее да се предпази.